Тор не само помага за удължаване на живота хамухи, червеи и дрожди, той се намесва и в тази нар, инсулиноподобни сигнални пътища, чрез които клетката научава дали около нея има храна. Тор, също като сиртуините, играе централна роля в метаболизма. Той подпомага производството на протеини, също така инхибира поведението на самоизъждане или автофагията. Изглежда, Тор е част от някакъв гениален сигнал за обратна информация. Той забързва автофагията, когато тя е нужна на клетката, и намалява оборотите й, когато почистването е извършено. Щом подът на клетката се напраши, той помага на метлата да излезе от килера и я принуждава да мете. Когато повечето прах е пометена, метлата влиза отново в килера. С други думи, Тор играе роля и в двете фази на метаболизма, в креативната му страна, анаболизъм, и в разрушителната му страна, катаболизъм. Така че изглежда логично да изпробват действието на рапамицина върху млекопитащи върху мишки. Експериментите започват едновременно в три лаборатории – лабораторията Джаксън в Бар Харбър, щата Мейн, Мичиганския университет и Центъра по научна медицина към Тексаския университет. Даването на лекарството на мишки се оказало по-трудно, отколкото учените очаквали, но това обаче било за добро. В началото на експеримента учените установили, че мишките усвояват много бързо рапамицина, поставен в храната им, така че в телата им не може ли да се натрупат високи нива на веществото. Хората имат същия проблем с усвояването на рапамицина. Те усвояват по-голямата част в червата си и немного рапамицин влиза в кръвния ток. Според едно скорошно изследване, приемането на лекарството с сок от грейпфрут може да помогне. Запетая учените били принудени да разработят специални хранилки, които на определени интервали да подават капсула антибиотик. Разработването на хранилките им отнело повече от година. Докато сколасат, мишките в първата кохорта на експеримента вече били на 600 дни. За тях това е късна средна възраст. Мишка на 600 дни е като 60 годишен човек. Изследователите обаче решили да действат и резултатите им са още по-интересни именно заради забавянето. От женските мишки в първата кохорта, тези, които не получили рапамицин, имали средна максимална продължителност на живота от 1100 година дни. Женските мишки, получили рапамицин, живели средно 1250 дни. Максималната продължителност на живота на мъжките мишки също се увеличила от около 1080 дни на 1180 дни. Тук максималната продължителност на живота се дефинира като средната продължителност на живота на най-дълго живелите 10 знак за процент от кохортата. Това е по-информативен индекс за максималната продължителност на живота от възрастта на единствената най-стара мишка на кохортата. Всъщност, когато изследователите публикували анализа на резултатите на 1 февруари 2009 година, две знак за процент от мишките 38 от общо 1901 били все още живи. Дясна кръгла скоба. Главна буква Т. УК. Изглежда, имаме важно попадение. Както работата по време на намаления калориен прием, така и автофагията водят към Тор. И е логично двете линии на проучвания да се преплитат, защото една от адаптивните реакции на тялото по време на продължително гладуване е да увеличи скоростта на рециклиране на собствените си протеини. Ние започваме да се разпадаме по-бързо, отколкото се изграждаме. Отслабваме. В момента молекулярните биолози изучават интензивно действието на рапамицина и се опитват да разберат как точно е работил експериментът и защо. Те искат да знаят защо тези мишки на средна възраст не са отслабнали по време на приема на рапамицин. Искат също да знаят дали рапамицинът ще спомогне за отлагането във времето на настъпването на болестите на старческата възраст, като се започне от сърдечно-съдовите заболявания и неврологичните проблеми и се стигне до диабета и рака. Тъй като рапамицинът има сериозни странични ефекти, те ще търсят по-безвредни и сложни лекарства, които активират ТОР, точно както и търсят още по-сложни лекарства, които да активират сиртуините. Интересно е как тези нови лекарства играят важна роля в механизмите, причиняващи толкова много болести. При сиртуините списъкът включва диабет, остеонороза и рак, както и невродегенеративни, сърдечно-съдови, възпалителни и митохондриални болести. При рапамицина списъкът също е дълъг и една особено обещаваща линия на изследвания включва болестта на Хантингтън. При тази болест отпадъците се формират, защото един ген в генетичния код е малко като зекващ. Той повтаря конфигурацията на буквите КЕГ повече от 35 пъти. Тази злополучна верига от допълнителни букви в кода означава, че протеинът е дефектен, клетката го произвежда с допълнителен фланец, стърчащ навън, и това допълнително парче изглежда,
кара протеина да се свива на топка в клетката. Наскоро научен екип, ръководен от доктор Дейвидса Рубинштайн, биохимик в Кеймбридж, се опита да третира тези клетки в лабораторни стъкленици, като им дава рапамицин с идеята, че по този начин лекарството ще поощри способността на тялото да изнася буклука. И се оказват прави. Екипът на Рубинштайн също така третира с рапамицин и генетично модифицирани мишки, болни от болестта на ХР голям на Тингтън. За да проверят действието на лекарството, те дават на мишките да хванат метално прътче с предните си лапи и леко вдигат мишката за опашката, докато тя най-после изпусне прътчето. Антибиотикът помага на болните мишки да се справят по-добре с теста на използването на предните лапи и редуцира тремора. Повечето хора не показват симптоми на болестта на Хантингтън, поне докато не станат на 40 и в почти всички случаи си знаят, че болестта им е наследствена, защото и други в семейството я имат. В днешно време е лесно да се направи тест за мутации. Някой ден може да е възможно да отложим началото на симптомите и да дадем на хората повече години на здраве. В най-добрият случай ще можем да отложим началото на болестта на Хантингтън за толкова дълго, че човек никога няма да се разболява от нея, защото нещо друго ще го повали преди това. Същата стратегия може да работи с болестта на Паркинсон и други неврогенеративни болести, при които отпадъците се трупат в и около нервните клетки. Възможно е същата история да е в сила и при молекулярните отпадъци, познати като телца на Леви, които се натрупват в нервните клетки на болните от Паркинсон, както и в отпадъците, трупащи се в нервните клетки на болните от амиотрофична латерална склероза и други болести, които са още поредки и още по-малко познати, но също толкова смъртоносни. В типичния случай повредите започват да се трупат поне 5 или 10 години преди появата на първите симптоми. Ако проблемът може да бъде диагностициран и лекуван на време, например с лекарство като рапамицин, което впряга на работа собствените метли на клетката, тогава ще може и да отложим във времето някои от най-страшните старчески болести, в най-добрия случай до безкрайност. Двама невролози от Харвардската медицинска школа, Питър Т. Лънсбър и Хилел Лъшуел, отбелязват в свой анализ на проблема, че този подход има няколко силни медицински предимства. Не ти трябва да знаеш точно защо се трупат буклуците и точно какво зло причиняват. Единственото, което трябва да направиш, е да оставиш клетката сама да си върти метлата. А това е точно становището на Обрида Грей в неговата теория за 7-те смъртни неща. Понеже повечето наши нервни клетки трябва да ни служат цял живот, те са особено уязвими към натрупването на буклук. Те не могат да го разграждат чрез непрестанно разделяне, както правят клетките на костния мозък или червата, или кожата. Но е възможно част от този основен проблем на натрупване на отпадъци в клетките да е причината за много човешки болести, и раното лечение, както в този случай, може да се окаже начин за подпомагане на тялото да бъде здраво за все по-дълги и по-дълги периоди от време. И отново, въпросът е, че еволюцията вече ни е дала метлата. Дала ни е инструментите, които би трябват, за да си въртим домакинството, еволюцията ни е дала цялата къща. Но не ни е дала средствата да поддържаме къщата изрядна толкова дълго, колкото ни се иска. Сега, когато живеем все по-дълго и по-дълго, ние изхъбиваме метлите си. Клетъчните метли не включват само автофагията и лизозомите, но и успоредна система, включваща една молекула, наречена убиквитин, която придърпва погрешно нагънатите протеини в частта на клетката, където те се произвеждат, ендоплазмения ретикулум. Влизащите в ендоплазмения ретикулум погрешно нагънати протеини се отнасят директно в тялото на клетката, в флуид, наречен цитозол, където биват стоварени в бъчвовидни мелници за отпадъци, наречени протеазоми. Този конкретен процес на третиране на отпадъците се нарича ендоплазмена ретикулум-асоциирана деградация, ЕРАД. Тук се сблъскваме с клетъчната машинария на много фино и деликатно ниво. Бъчвовидната мелница, позната като протеазома, има тясно гърло. Това ограничава размера на влизащите буклуци и на излизащите рециклирани части. Автофагозомите, които пренасят отпадъците към лизозомите, често са много по-малки от купчените буклук на болестта на Хантингтън, от които се опитват да се отърват. Те са като боа, опитваща се да погълне слон. Може и да може, но може и да не може да се справи сама. Господи, забързай метлата! Отново, рапамицинът има неприятни странични ефекти при дългосрочна употреба. Но може и да има други лекарства, които да помагат на метлите и да засилват автофагията. Рубинштайн наскоро оповести, че литий, полипентанол и кармазепин също, изглежда, индуцират автофагия.
Комбинацията от тези лекарства може да е също така ефикасна като рапамицина, но с по-малко странични ефекти. Разбира се, както самият той отбелязва, под държането на такива отряди чистачи в бойна готовност може да докара други проблеми. Чираците на магиосника може да причинят невъобразими повреди, ако размахат малко почев в ръстометлите си. Или не. Дори ако автофагията се задейства толкова бързо, че мозъчната клетка изхвърли много свои митохондрии, Рубинщайн смята, че клетката ще продължава да произвежда достатъчно енергийни вещества, достатъчно аденозин трифосфат, за да функционира. Така че може да е възможно да накараме мозъчните клетки да стоят по-чисти и да работят по-чисто с по-малко фабрики и с по-малко енергия, и резултатът може да е по-малко клетъчно замърсяване и по-дълъг живот. Болестта на Хантингтън е причината за възникването на еволюционната теория на стареенето, възгледът, че телата ни са безсилни пред упадъка, щом превалим възрастта на възпроизводството, защото еволюцията е сляпа за него. Идеята е изразена за пръв път от Д.Ж. Б. С. Холдейн, един от най-брилянтните и ексцентрични британски биолози на XXV. Обри де Грей обича да цитира неговата максима за приемането на спорните научни идеи. Има четири нива на приемане, казва Холдейн. Първо, това е пълна глупост. Второ, това е интересна, но перверзна гледна точка. Трето, това е вярно, но изобщо не е важно. Четвърто, винаги съм бил на това становище. Девета глава. Най-слабата БР е голям на КА. Главна буква, К. Ам края на летния ми престой в Лондон с Обри си направихме еднодневна екскурзия. Исках да видя мястото на най-дръзките моменти на Евриката на Обри, мястото, където бе намерил решението на най-трудния от всички проблеми. В своите указания за манипулиране на незначително устаряване, умно, той призовава да се оправят седемте слаби брънки на веригата на живота. И в първия си прилив на ентусиазъм за умно той измислил решенията на шест от тези седем. Но дори Обри се затруднявал да измисли начин за поправяне на седмата, най-слаба брънка, иначе позната като рак. Ракът се причинява от мутации в ДНК на клетъчното ядро и Обри не виждал какво може да се направи по въпроса. Нашите тела вече са си съоръжени с огромни армии от коректори и техници на ДНК. Коректорите са еволюирали много отдавна, за да предпазват клетките в многоклетъчните тела от полудяване. Те вършат изключително добра работа. Но тъй като човешкото тяло има много трилиони клетки и всяка от тях всеки ден е предмет на мутации, накрая се промъква и по някоя грешка. Трябва ти само една печатна грешка в една заблудена клетка измежду многото от трилиони, и започва да расте тумор, а голямата верига на живота ти е скъсана. Някои пророци от регенеративната медицина говорят за създаването на по-добри коректори от тези, които за сега е произвела еволюцията. Но Обри не вярвал, че това е отговорът. Той не виждал как можем да правим по-добри корекции от тези, които природата вече прави. Ако ще живеем вечно, нашите коректори трябва да са абсолютно перфектни. Те ще трябва до безкрайност да хващат всяка отделна мутация, а това му се е виждало твърде смела надежда. И освен това, щом веднъж е започнал да расте, туморът е много труден за убиване. Много тумори се развиват бързо, защото са успели да избягат от телесните коректори. Те мутират с бясно темпо. Както пише Обри, всяка туморна клетка е луминала пеща с изобретателски потенциал. Понеже се развиват толкова бързо, тези видове рак са много креативни в намирането на начини да противостоят на всяка атака, на която ги подложим. Някои от тях измислят начини да се хранят с противораковите лекарства и да ги освояват. Други измислят начин да се обвият в защитни одежди, така че лекарството да не може да проникне в тях. И един ден една мрачна пролет, както се изразява Обри, ракът отново раз, цъва. Силата на еволюцията е тайната на тайната на живота, тайната пружина на креативността на живота. Еволюцията е създала овошката на живота ни, и във всяко поколение. И е отсича с най-ужасни видове смърт. Обри бил удовлетворен от решенията на първите шест проблема в своята програма умно. Бил доказал задоволително на себе си, че можем да поправим шест от тези седем слаби брънки на веригата на живота ни за буклука във вътрешността на клетката. Можем да стимулираме системата за третиране на твърди отпадъци да върши по-добре чистаческата си работа. Принципно това ще излекува болестта на Паркинсон, на Алцхаймер и тази. На. Така че, ето я едната брънка поправена. За буклуци извън клетката можем да стимулираме имунната система. Това ще излекува сърдечно-съдовите заболявания и ще ни предпазва от мозъчен инсулт. Станаха две брънки.
За проблеми в митохондриите можем да инжектираме в клетъчното ядро здрав комплект митохондриални гени и така да предпазим старещите клетки от загуба на енергия и износване. Три поправени брънки. За нашите взаимосвързани, преплетени, умотани протеини можем да открием лекарства, които да прекъсват напречните връзки. Човешките тела вече няма да се набръчкват или се сухрят нито отвън, нито отвътре. Това прави 4. Някои наши клетки забавят работата си и стават дормантни за устаряването, но ние можем да научим имунната система да се освобождава от тях. Това са 5. Някои клетки умират и труповете им замърсяват с токсини съседните клетки, имунната система може да почисти това. До тук станаха 6. С тези указания за манипулиране на значително остаряване всичко си било наред, но Обри не можел да победи смъртта, без да се справи и с рака. Без тази последна победа останалите 6 няма да допринесат кой знае колко за удължаването на човешкия живот. Дори да елиминираме всички болести на старческата възраст, милиони хора ще живеят с няколко години отгоре, само за да умрат от рак на дебелото черво, мозъка, гърдата, белия дроб или кожата. В първата си публикация за умнобрина засегнал въпроса за рака, но си знаел, че не може вечно да се прави неударен. Ако прочетеш материала внимателно ще видиш, че прекрасно разбирам, че цялата проклета история с лечението на рака представлява огромна дупка в схемата. Знаел си, че трябва да излекува всичките 7 смъртоносни порока на стареенето. Колкото по-добре се справяме с който и да било от другите 6, толкова по-мъчително ще страдаме от 7-я. Всъщност този проблем вече ни е налегнал, под формата на рак, благодарение на успеха на съвременната медицина. Колкото по-дълго живеем, толкова повероятно е да се разболеем от рак, колкото по-рано умрем, толкова повероятно е да го избегнем. Рак се лекува много лесно, казва Обри саркастично. Просто трябва да уволним всички сърдечни хирурзи и тази. И страшно ефтино. За да си оставаме млади в продължение на векове, трябва да се научим да лекуваме всички видове рак. И трябва да елиминираме за цялата вечност, или поне за 1000 години, шанса да развием рак. Както се изразява един онколог, на предващата възраст е най-силният от всички карциногени. Така че работата изглеждаше малко безнадежна всъщност. Малко като загубена кауза, каза Обри. Може ли изобщо някога да излекуваме рака? Лява двойна английска кавичка. Тази мисъл го загризала веднага, щом блясъкът от неговата еврика в Калифорния започнал да намалява, в нощта, в която решил да се пребори с 7-те смъртни неща. Както Обри признава в книгата си «Край на стареенето», той се опасявал, че мутациите ще действат като подводни скали за всеки построен от нас Ноев ковчег, за да оцелеем след потопа на метаболизма и да пристигнем в бъдещето на вечния живот. Бил толкова близо до целта. Чашата му била пълна почти догоре. Той по принцип вече бил излекувал 6 от 7-те смъртни проблема на стареенето. От едната ти страна мечтата за Феникса, птицата на безсмъртието. От другата кошмарната хидра, метастазният демон. Тези въпроси са ни занимавали от самото начало живот, безсмъртие и смърт, неизбежна, неминуема смърт и тези въпроси измъчвали Обри жестоко. Главна буква О. Бри не могъл да намери решение за рака чак до ранната пролет на 2002 година. Запетая когато отишъл в Болония на някаква научна среща. Но не можел да се съсредоточи върху изказванията на учените, умът му все се връщал към рака. След срещата домакините били организирали посещения до древния град Равена и заедно с други биолози Обри, все така погълнат в собствените си мисли, обикалял механично из църквите под легендарните златни мозайки. Той не знаел историята не фигурира сред интересите му, че Равена хиляди години е вдъхновевала безсмъртие. Тук Юлий Цезар събира армията си, преди да прекоси река Рубикон. Тук Данте завършва божествена комедия в последните години от живота си, равенските мозайки вдъхновили част от виденията му за вечността като свещ, запълвана от свещ. Йейтс също посещава Равена. Години по-късно, когато вече се чувства отвратително стар, пълто напред, той си спомня за това място, моли се горещо на всички светии и влъхви да му помогна да напише безсмъртни стихове, виждал ги пред себе си като мъдреци сред огъня на Бога стоящи върху злато стенна жари ги умолявали нека в края сред ръкотворна вечност засияя. След историческия турист черквите Обри си тръгнал за вкъщи. Качил се сам на автобус до близкия Форли и слязал в центъра на града. Форли е едно от тези малки италиански градчета, в които можеш да стигнеш пеша от автобусната гара до летището. Бил доста топъл мартенски ден и като наближил летището, Обри седнал в едно кафене да пие и да мисли.
Както си седял сам на масата, изведнъж му хрумнало какво да прави с рака. Докато вдигал чашата бира, той прозрял тази нар. От него пълно лечение. Видял начин да поправи най-слабата брънка във веригата на живота ни. Обри си помислил за окончанията на клетъчните хромозоми, теломерите. Всеки геронтолог знае, че с всяко деление на клетката теломерите се износват по-малко. Според днешните научни разбирания това е причината клетките ни да не могат да се делят до безкрайност. Имаме ензим за поправяне на теломерите, наречен теломераза, но с течение на годините теломеразата в клетките се изчерпва. Тогава самите хромозоми започват да се протриват и накрая окончателно изчерпват възможностите си. Геронтолозите от години са се мъчили да открият как можем да снабдим застаряващите клетки с повече теломераза и да живеем по-дълго. Същевременно много ракови учени са си задавали противоположния въпрос. Те пък са искали да намерят начин да елиминират теломеразата от тумора, така че раковите клетки да спрат да се размножават. Раковите клетки носят в себе си мутации, позволяващи им да произвеждат свръхколичества теломераза и това е една от причините да станат безсмъртни. В началото Обри също си помислил за елиминиране на теломеразата от раковите клетки. Но този подход си има същите недостатъци, както и всеки друг начин, по който атакуваме туморите. Докато телата ни носят гена за теломераза, раковата клетка винаги ще намери начин да произведе повече от него. Някъде в процеса на неизброимите случайни мутации, случващи се в трилионите ни клетки, все ще се намери някой бунтовник, който му хваща цаката, прави се безсмъртен и започва да се размножава безконтролно. Прозрението на Обри е следното. Ако елиминираме от тялото само един ген, този на теломеразата, нито една клетка няма да може да поправя своите теломери. Никоя клетка ренегат няма да може да преоткрие и създадена ново теломераза. Създаването на нов ген от нищото се случва, разбира се, в еволюцията пише Обри, но в продължение на много, много поколения. Дори ако телата ни траеха по 1000 години, пак нямаше да има достатъчно клетки или достатъчно време за повторното създаване на гена. Тайната на възпроизводството му ще бъде загубена. Никоя клетка никога няма да прераства в тумор, защото няма да може да се дели достатъчно често, че да излезе извън контрол. Ако елиминираме от човешкото същество този един единствен ген, тогава дори и стволовите клетки няма да имат теломераза, а те обикновено съдържат много теломераза, трябва им, за да снабдяват тялото с млади клетки, когато старите се износят. Без теломераза дори и стволовите клетки ще достигат рано лимита си. Така те няма да могат да подхранват до безкрайност рака. В известен смисъл всяка клетка на човешкото тяло ще бъде стерилизирана. Може да поддържаме телесните си тъкани, кръв, черва, кожа, като периодично вкарваме в тялото нови стволови клетки. Никоя от тях обаче няма да има теломераза. Ще ги посеем в тялото и ще повтаряме операцията на всеки 10 години. И ще трябва да го правим до безкрайност, казва Обри. Но важното е, че никога няма да внесем в тялото клетка, притежаваща способността да мутира в рак. Това била евриката му в Орли, изкарайте гена на теломеразата от тялото. В много отношения това е мрачна визия, ужасна идея, защото без теломераза тялото повече не може да се регенерира на местата, където най-много трябва да се регенерира. Кожата и повърхността на червата, външната и вътрешните ни обвивки непрекъснато се поправят и подменят, защото се износват най-бързо. На редовни интервали ние ще внасяме в тялото генетично модифицирани стволови клетки, за да изградят наново външната и вътрешните обвивки. Ще внасяме генетично модифицирани стволови клетки, клетки с ненормално дълги теломери. И преди те да се изхабят окончателно, просто ще долеем в тъканите си още малко стволови клетки. Това може и да не е лесна процедура. За сега никой не знае как се нрави такова нещо. Но все някога това ще стане просто нормална рутинна медицинска процедура за младите, здрави и безсмъртни хора на безкрайното ни бъдеще. Когато клетките мутират в рак, те стават безсмъртни. Ние няма да допускаме раждането на такива клетки и самите ще станем безсмъртни. Обри нарича плана си, своя лек за седмото смъртно нещо, тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите. Идеята си е направо грозна, както Обри пръв си признава. Не на всеки ще му хареса. Той пише, идеята за елиминиране от тялото на функция, крайно необходима за оцеляването му, е концептуален скок и изисква сериозно оправдание дори само да си я представиш, камо ли да я приложиш. Той смята, че повечето от нас няма да оценят привлекателността на идеята му,
преди медицината да успее да се справи с всички други болести на старческата възраст, докато не открие превенция срещу сърдечни инфаркти, мозъчни инсулти, диабет и болестите на Алцхаймер и Паркинсон. Но когато това стане, толкова хора ще живеят достатъчно дълго, че да се разболеят от рак, че тогава ще сме съгласни да се подложим дори на такива драстични и травмиращи процедури. При предлаганата от Обри процедура за тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите, пациентите ще трябва да се подлагат на периодична химиотерапия за убиване на всички клетки на костния мозък. След това ще им се инжектира костен мозък, в чието клетки няма теломераза. Според Обри нов костен мозък ще трябва да им се трансплантира на всеки десетина години. Също толкова често ще им трябват и нови стволови клетки за регенериране на кожата. Същото важи и за най-вътрешните слоеве на белия дроб, но няма причина да мислим, че не можем да направим бърз и относително безболезнен напредък по този въпрос, стига да решим да се заемем с решението му, пише Обри в край на стареенето. Внасянето на свежи стволови клетки в червата може да е потрудно, но може да се постигне с същите общи инструменти и техники, използвани при колоноскопията. Чрез внасянето на свежи стволови клетки, където и когато трябва, ние ще продължаваме да засеваме тялото. Разбира се, първо ще трябва да голишим от наличните стволови клетки. За това ще са нужни високи дози химиотерапия. Така че за повечето хора ще трябва да изчакаме първо да се разболеят от рак и тогава да започнем лечението. То ще ги отърве от рака и ще лиши тялото от цялата му плодородност и оттам нататък тялото ще мине под ново управление. Това лечение е далеч по-брутално от радикалната мастектомия, пълно отстраняване на гърдата. Но пък виж само през какви болезнени и скъпи процедури минават толкова хора, само за да изглеждат млади, оправдава се Обри, толкова народ плаща за химическо или лазерно обелване на кожата, макар че ползата от това е единствено козметична. Неговото предложение за лишаване на тялото от собствените му стволови клетки ще позволи на хората да бъдат млади, а не само да изглеждат млади. Тъй като сега не можем да лекуваме рака и не можем да си представим лесен и безболезнен начин за лечението му, нито пък да разчитаме на еволюцията да го направи, Обри смята, че трябва да започнем работа по неговото предложение за тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите. А възможно ли е раковите клетки да открият някой изненадващ начин да устоят дори и на тази атака? Клетките, изглежда, могат да удължават теломерите си и с други ензими, освен теломераза. Но ако това е така, казва Обри, ние ще открием кои са тези ензими и ще отстраним напълно и тях. Трансформирането на човешкото тяло в напълно детеломеризирано състояние ще трябва да става постепенно. Ще трябва да понасеме всички болки и ужаси на химиотерапията. Мъжете ще рискуват пълен стерилитет и може да се наложи първо да заделят сперма, която да бъде замразена и съхранявана в клиниките по стерилитет. Но рискът ни да се разболеем от рак вече няма да нараства с възрастта, той всъщност ще намалява. Скоро след като се завърнал от Италия, Обри свика Люрм експерти да обсъдят идеята му. Една от участничките, Никола Руил, старши преподавател в катедрата по генетика към Лестърския университет, отказала името и да се споменава в публикувания в края на обсъжданията доклад. Но Обри го вижда откъм позитивната му страна. Не че Руил мислила, че идеята му не струва. Тя просто имала резерви по отношение на целта като цяло, създаването на практически безсмъртни човешки същества. Сега вече първоначалната идея на Обри била развита докрай. Той започнал с идеята, че можем да поддържаме стареещото тяло живо, като го почистваме от буклуците. С тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите той предвижда създаването на качествено различно тяло. Да направим това, което той предлага, означава да отнемем от тялото силата му само да се подмладява и да вземем тази сила и отговорност, завинаги и непрекъснато, в собствените си ръце. Много е важно да се помни, че говорим за пълно лечение, каза Обри. Не просто да отложим проявата на рака с 10 години. Ние вадим късмет, че еволюцията ни е дала този прозорец на простота в средата на потока на страшно комплицирани събития. Ракът е с проста композиция и имаме този прозорец, за да се отървем от него. Трябва просто да отстраним един ген, този на теломеразата. Хората никога не са мислили по този начин, защото винаги са смятали, че тялото трябва да има собствени сили да се подмладява. Епидермисът непрекъснато се подновява, каза Обри. И се подновява от стволовите клетки в основата му. А тези клетки имат гена на теломеразата. Ако го нямаха, те щяха да умрат и ние щяхме да останем без кожа. Същото важи и за кръвта, и за повърхността на червата, и за всички други тъкани, които са ни крайно необходими.
Така че, ако се замислиш, идеята си е направо за овации. Наистина, единственото, което трябва да направиш, е да махнеш един единствен ген. А защо трябва да излекуваме рака толкова добре? Попита ме Обри, когато за пръв път ми изложи визията си за тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите. Защото ако можеш да излекуваш рака, ама наистина да го излекуваш, ти всъщност си направил най-трудното нещо, свързано с лекуването на стареенето. А кога смята, че ще можем да вземем властта на подмладяването на тялото в свои ръце? Може да трябват 10 години, може да са 20, но няма да е чак след един век. Главна буква О. В момента, в който Обри ми разказа за тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите, си знаех, че трябва да отида на мястото, където го бе осенила идеята. Помислих си, че ще стане чудесна история как Обри намерил пътя към вечния живот, докато се е скитали с Рвена. Обри от своя страна нямаше нищо против да ме заведе на мястото, където е получил своя момент на еврика. Беше щастлив, че желаях да приема теорията му за тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите толкова сериозно, защото повечето му колеги геронтолози мислели, че идеята му е напълно откачена. Те всъщност мислели, че тя е несъмнено най-слабото звено в цялата му схема. Има ли много възражения? Как ще елиминираш гена? Как ще се оправяш с страничните ефекти? Как ще изпълняваш необходимите процедури, да презасяваш костния мозък, червата, кожата, белите дробове? Това ще бъде далеч, далеч по-лошо от конвенционалната химиотерапия. Излекувай болестта и убий пациента. Често се случвало биолози, чули за пръв път идеята му, направо да побесняват. Тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите – очевидна идиотщина и това е главната причина толкова малко учени да го приемат на сериозно, казва Ян Вик, раков специалист и геронтолог в медицинския колеж Алберт Айнштайн, един от най-силните поддръжници на Обри сред признатите геронтолози. Това няма нищо общо с харесването или нехаресването на самия Обри, нито пък, че го виждаме като конкуренция или каквото и да било друго. Просто тотално отстраняване на рака от тялото чрез удължаване на теломерите е пълна глупост. Но именно тук според Обри си проличава фаталната липса на въображение на конвенционалните учени. Това, което не разбират и което не включват в сметката, е какво страхотно ускорение ще започне да набира медицината, щом веднъж постигнем първите скромни успехи във войната със стареенето. Щом веднъж проумеем, че Обри е принципно прав, вече нищо няма да може да ни спре. Няма да има непреодолимо препятствие. Ето защо той няма никакво намерение да си хаби нервите с песимизма на геронтолозите или с скромните оптимисти, или с демографите. Когато демографите кажат, че през идния век ще спечелим 10, 20, 30 години средна продължителност на живота, те просто екстраполират от историята на човешкото здраве през XXXV. Обри ги нарича екстраполици. Ако се движим достатъчно бързо, като всеки изследовател доразвива и стъпва върху работата на другите изследователи, работили непосредствено преди него, тогава ще постигнем тази нар от Обри втора космическа скорост. Тя е, пише той, е точката, в която подобренията в разнообразието на методите и безопасността на леченията за удължаване на човешкия живот се правят по-бързо от стареенето на хората. Тази е, когато оставащата средна продължителност на живота на хората, получаващи най-новите терапии, които са на възраст, в която имат най-голяма полза от тях, започва да нараства с времето, макар че хората хронологично стават по-стари. С други думи, ние стигаме до втората космическа скорост, когато науката прибавя към очакваната продължителност на живота ни по-бързо, отколкото ние го живеем или, ако използваме метафората на Обри, когато двигателите на биомедицината ни вдигат нагоре по-бързо, отколкото силите на влушаване и упадък ни теглят надолу. Втора космическа скорост, казва Обри със задоволство, може би не е най-уместната фраза, но мисля, че в случая е подходяща. Вярата му в потенциалните постижения на новото хилядолетие изтласква Обри в още по-опасните зони или в заблатените краища на това научно поле, където много трябва да внимаваш къде стъпваш. Това го отделя от останалите конвенционални геронтолози, които говорят за прибавянето на само още няколко години на по-добро здраве към човешкия живот. Ето срещу този консерватизъм рупта еше Обри на фона на глъчката форелът. Повечето геронтолози са толкова плахи. Тръбят гръмките фанфари за толкова скромна изследователска програма. Предоволно се съгласяват с презумпцията, че не можем да живеем вечно. Повечето го използват като основна стратегия. Възмущаваше се Обри на висок глас. И това означава,
че имаме отвратителни политически фрази като «Нашата цел е да прибавим живот към годините, а не години към живота». Абе, направо ми се повръща, като го чуя това. Нямам думи да изразя отвращението си. Говореше невероятно бързо, като че ли гребеше нагоре по течението на бърза и между скали, заливани от запенената вода. Те си мислят, че ще е това, което политиците тия дето държат вървите на кесията искат да чуят. И политиците точно това искат да чуят. Но истината е, че това е лъжа. Лява двойна английска кавичка. И Обри отправи към многобройните си слушатели поглед, който недвусмислено говореше, победата ще е велика, вече я надушвам. След мен, народе. Лява двойна английска кавичка. Главна буква И. Така, едно ранно лятно утро се качих на влака в Лондон, а Обри на влака в Кеймбридж и се срещнахме на летище Стенстед за полета до Форли. Опашката за билети вървеше бавно и докато чакахме, взех да разглеждам рекламите над главите ни. В една реклама за луксозна почивка в хотелите Хилтън млада жена по червени бикини се е изтъгнала на плажа смее се. А в друга реклама на Водафон двама млади мъже стоят на плажа, смейки се, яхнати на гърбовете от две млади жени, също смеещи се. Жените си говорят по клетъчните телефони. И надписът казва, как си? Друга реклама, предназначена за поулегнали хърат, е за книгата «Наука и здраве» на Мери Бейкър Ради с надпис «Гориво за духовното ти пътуване». Има и коментар на мъж на средна възраст, Л. Родригес, бизнес предприемач. Чувствах се толкова насигурен за бъдещето. Докато не прочетох тази книга, Обри бе пристигнал на летището преди мен и вече си беше купил билета. Доста се изнерви, докато висеше с мен на опашката. Проблемът е, че ти ми костваш ценно време за пиене, призна си накрая. Разбрахме се да се срещнем отново на бара на летището. Когато го открих, видът му там на бара ме накара да се замисля. Повечето време направо му се чудех и се забавлявах от пиенето му. Той носеше на алкохол толкова добре, че си мислех, че изобщо не му влияе. Когато в Пенсилвания за пръв път ми разказа за работата си, говорихме в продължение на ден и половина. На втория ден кабинетът ми вече смърдеше силно на мая. Направо вонеше на кръчма. Не можех да устоя и докато разчиствах, преброих бутилките, 18. От малката си кръгла масичка на бара Обри вдигна поглед и се усмихна. Вече беше в добро настроение. Въдни като този се чувствам особено удовлетворен, че не ми трябва да закусвам, каза той. В самолета до Форли той ми показа последния брой на списание Fortune. Бяха включили негова биографична справка, придружена с снимки. Фотографът на Fortune има служебна карта с списъка на всички прочути личности, които е снимал, каза Обри. Целта ми е и моето име да влезе в списъка. Приземихме се в Форли и се отправихме към бара, където го бе осенила голямата идея. За да си убива времето по пътя, Обри ми задаваше гатанки. Колко части на човешкото тяло са три буквени думи? Слънцето в Италия е толкова по-ярко, отколкото в Англия, че асфалтът изглеждаше бял. Жена на мотор профуча покрай нас усмихната, крещейки в клетъчния си телефон. Пранто. Пранто. Бързо. Бързо или ало. Ало. Или може би готово. Готово. Отминавахме тесни пресечки, заградени от къщи, които приличаха на слепи, с спуснатите си кепенци. Гълъби в сухия фонтан на Корсо де ла Република. Под лъчите на яркото италианско слънце дългият прав булевард ми заприлича на дългата права линия от раждането до смъртта. Църквите и каменните стени тегнеха над мен, като че ли ми казваха, че гробът ми ще е така сигурен, както е сигурно, че падането се дължи на гравитацията. Обри явно не изпитваше подобни чувства. Писателката Шер Голям Рали Хазард казва, в Италия научаваме, че способността ни да се държим на висота, да се държим достойно като хора е свързана с съзнанието, че сме смъртни, но в Италия Обри си бе извадил точно обратното заключение, че можем веднъж завинаги да избягаме от гравитационното притегляне на смъртта. Сцената на прозрението на Обри, когато най-после я стигнахме, ми се видя напълно безлична, най-обикновено кафене с няколко неогледни масички отвън, оградени върху асфалта с циментови цветарници. Но беше затворено за целия август. Прозорците бяха облепени с страници на местния вестник. Някакъв шкаф, който собствениците или бяха приготвили за изхвърляне, или се надяваха някой да прибере, бе подпрян до вратата. Обри се облегна на него под сянката. Старец на колело премина покрай нас. Отсреща имаше вестникарска сергия и кръчма барът на Бу. Животодаряващото карциногенно слънце вече припичаше силно високото обидно средиземноморско слънце. Петлико коригаха от запуснат заден двор. Обри ми каза, че във въпросния ден седял на външна маса, с лице към улицата.
поръчал си Тубурк. Бутилката била голяма еднолитрова. Сервира ми я млада жена. Знам как да си поръчам на италиански бира. Имало само такава бира. Заведението по предназначение е кафене. Беше доста безлюдно, аз бях единственият клиент. Беше топло, но не горещо. Благодарен бях, че имат бира. Важната идея ме споходи на втората бира. След това не си поръчах трета, защото знаех, че идеята ми е страхотна и се почувствах страшно щастлив. Само не дадох радостен вик, станах и самодоволно се запътих към летището. На мен ми се струваше интересно, че Обри е стигнал до своята светска визия за рая там, където Данте е писал за своя рай, приказно място в историята на човешкия купнеж за безсмъртие. Но на Обри обстановката му беше напълно безразлична. Нищо явно не го бе впечатлило и при първото му идване. Когато го попитах какво си спомня от първия път, той каза, беше доста скучна среща. Може би затова после така ми се бе прочистил мозъкът. По мое предложение бяхме решили, след като видим мястото на Евриката в Форли, да отидем да разгледаме някои от прекрасните мозайки на църквите в Равена. Намерихме автобус в центъра на града. Отново настоях Обри да ми разкаже повече подробности за събитията около онази научна среща. Той имаше някакви бледи спомени за оперна певица. Направо се изумих колко шум може да излезе от един чифт дробове. Невъзможна работа. А на всичкото отгоре беше и момиченце. Или поне на ръста на Аделейд. Когато го подканих да сподели още, той взе да се нервира. Ами май имаше и едно-две интересни места, наистина. Стари места. Той не обича да пътува, не обича да яде, няма време за нищо, освен за пиене и работа. Макар че проектът му за безсмъртие го принуждава да обикаля света. Изглеждаше слаб, дори клющав, влачейки се вяло по улиците на Равена. Малки дечица го зяпаха втренчено с честните си изумени очички, но Обри не забелязваше нищо. Точно така каза Обри на един площад, повечето време се хранехме тук. Напълно го бях забравил, докато не видях тая отвратителна покривка на масата. Обри не иска да има деца. Но във всеки случай по италианските улици, както и по улиците на повечето европейски държави, вече има много по-малко деца от преди. Хората по света вече живеят по-дълго и много от тях са решили да имат по-малко деца. В годината на настъпването на третото хилядолетие 17 европейски държави отчетоха повече смърти, отколкото раждания отбелязват демографът Пол Демени, Беларус, България, Хърватия, Чехия, Естония, Германия, Гърция, Унгария, Италия, Латвия, Литва, Молдова, Румъния, Русия, Словения, Швеция и Украина. В Звета раждаемостта е паднала от 6 деца на семейство през 1972 година. До почти наполовина в наши дни и най-слабата раждаемост по Звета се отчита в Италия. В някои италиански градове статистически се пада по по-малко от едно дете на семейство. Всеки изтъква пренаселеността, казва Обри, ако някой възрази по този начин срещу проекта му за безсмъртие. По принцип е така, казва той, но след 100 години изобщо няма да имаме проблем с броя на децата. Всъщност хората може да помъдреят и да започнат да отлагат раждането на деца за неограничен период от време. А от друга страна кого го е ня? Аз така гледам на въпроса, продължава той. Имаме шанса да спасяваме човешки животи и това трябва да правим. Да ги оставим да си умират е също толкова лошо, колкото направо да ги убиваме. Така че трябва да го направим. Дори ако трябва да въведем строги ограничения на раждаемостта, длъжни сме да го направим. И хората са страшно шокирани като им кажа това. Особено ако се разпростре още по-широко, когато това ще означава, че накрая ще имаме свят малко или много без никакви деца. Ми преживейте го бе. И на хората хична им става приятно. Но не знам. Може просто такъв да ми е характерът, но аз предпочитам да не се занимавам с дреболиите, а да си гоня голямата цел. Стигнахме до Националния музей в Равена. Дупките по кълдъръма бяха попълнени с филци и пясък, а мраморните стъпала бяха износени и гладки като речни камъни. Майка ми е много добра към мен, каза Обри, спирайки се в сувенирното магазинче към музея. Тя не настоявала той да я посещава често. Единственото и условие е да й изпращам пощенска картичка, където и да отида. И го изпълнявам абсолютно безпрекословно. Обърнах картичката, която беше избрал, и му прочетох на глас, Сводът и люнетец, добрия пастир. Не си губя времето да гледам какво има на картичките, рече той. Безглави мраморни статуи, прикрепени с метални куки към мраморни пиедестали, се надвесваха пат на Зинослея Исус в истински размер, разпънат, дървена статуя в формата на гигантска буква гръцки.
Попитаха бе дали като малък е ходил на църква. Каза, че майка му го възпитала в англиканската традиция. Водеше ме на църква веднъж месечно. След това започна да ходи все порядко. Когато бях 10 годишен, вече ходехме само на Коледа и Великден. Взел първото си причастие като ученик в Харол, реномирано частно мъжко училище в Североизточен Лондон, основано още през 1243 година. Беше служебно мероприятие, доколкото си спомням. Сега не ходя на църква. Църквите така и така вече са почти празни. Попитах го задавал ли си въпроса защо е така. Не съм експерт по тази част, ваше благородие. Той пое шумно дъх и изпръхтя като кон. Вътрешният двор на Националния музей приличаше малко на университетските дворове в Оксфорд и Кеймбридж. Там нямаме чак толкова много исторически предмети, рече Обри. Но нашите неща не са и една трета толкова стари като тези тук. Равена е била столицата на Западната Римска империя, също и на кралството на Остготите. И когато византийският император Юстиниан си възвърнал част от Бутуша на Италия, той оставил Равена за столица, като адриатическо пристанище. Тя била удобна за морската връзка с Византия. Много от прочутите равенски мозайки били направени по време на управлението на Юстиниан, вместени в прости тухлени църкви, както душите са вместени в телата. В великата си поема «Отплаване към Византион» Йейтс ги нарича монументи на интелекта, който не стерее. Ясно ти е, че ако продължителността на живота стане толкова дълга, колкото предричаш, всички тези антики ще станат безсмислени, казах. Това ми е амбицията, рече Обри. Чакам го с нетърпение. Той дискретно погледна часовника си. Обри и аз се разходихме, за негово нарастващо отвръщение, из църквите на Равена. В мавзолея на Гала Плацидия Елени, символи на душата, пият от мистичен извор, заобиколени от разгръщаща се папрат, като че ли целият свят се е превърнал в музика. Мозайките на Равена са вдъхновили Данте, който завършил тук своята божествена комедия, като изгнаник от Флоренция, в последните години от живота си. На надгробния му камък пише, тук лежа погребан аз, Данте, изгнаник от родината си, син на Флоренция, тази необична майка. В базиликата Сан Витале посочих към пълните върху каменния саркофаг, застанали един срещу друг символи на безсмъртието, очакващи възкресение. Имаше още символи на вечността и безсмъртието, мозаечни птици, кацнали на мозаечен фонтан. Църквата е построена по времето на готите. Сред колоните, поддържащи куполите на западната част от към алтара, Божията гнец е обвит във венец на фона на нощното небе, обсипано с златни и сребърни звезди. Хората тук направо откачат, каза Обри авторитетно. Само не мога да разбера защо. Убийственият му сарказъм това леко вратване на кинжала. Попитах го дали е научил тоя номер в университета. Аз съм по-скоро от школата на Харол, отколкото на Кеймбридж, отвърна. Като тези високи прехвърлящи удари в тениса, казах. Като част от националната ми принадлежност. Докато се възхищавах на Сан Витале, той се настани да ме чака на една църковна пейка. Някъде шумно се прекатори стол. После органът нададе злокобен акорд. Още един прекатурен стол. Обри ме погледна с насмешка. Акордите се лееха от органа като вълните, изгладили мрамора, въздишаха и се извисяваха към някаква страшна конвулсия, с която все по-малко хора щяха да се сблъскват. Обри бе свел глава като за молитва. Когато го попитаха за какво се моли, той каза, че кроил планове как да увеличи тиража на списанието си изследвания за подмладяването. Докато ходехме от черква на черква по улиците на Равена, вгледани в удължените си сенки, Обри се разтушаваше, като все ми задаваше гатанки. В страната на чудесата шапкаря задълна Алиса въпрос, който няма отговор, защо гарванът прилича на писалищна маса? Но в света на Обри гатанките имат отговор и аз трябваше да му отговоря на въпроса, който ми бе задал още сутринта. Колко части на човешкото тяло са три буквени думи? Отговор – 9, орм, лек, е гръцки е, ир, джо, гат, тол, лип, хип, ръка, крак, око, ухо, челюст, черва, пета, устна и бедро. Запетая а сега, под залязващото слънце, Обри просто искаше да си иде у дома. Надявах се да видим и гроба на Данте, преди да си тръгнем, но Обри беше страшно изморен и вкиснат. Май вече го видяхме, каза. След време всичко започва да ти изглежда еднакво. Последната ни спирка бе баптистерият на Арианите. Обри си го спомняше бегло, хотелът му бил точно до баптистерия. Според моя туристически справочник той първо бил римска баня. Нимфеумът е украсен с мозайки. Точно над него на купола е изобразено кръщението на Исус в река Йордан, със спускащ се гълъб.
Обри се стовари на един стол с радостен възглас и направи опит да потисне прозявката си. Туристите около нас бяха извили назад вратове и Обри също погледна към тавана. Твърди се, че мозъчните изображения именно на този таван са вдъхновили Дантевия рай. Кръщението на Исус е на върха на купола, оградено в медальон в самия му център. Централният медальон е фокалната точка на баптистерия. Куполът е кръгъл. Интериорът включва апсиди, арки, колони, прозорци, ниши, портици, сводови пазви, мозаични изображения на трунове и ултари. Сводовите пазви са украсени с мозаични изображения на пророците и гирлянди от акантус. В сцената в медальона на златен фон се вижда каменистият речен бряг с прекрасни цветя, синята вода на река Йордан. Речен бог държи зелена кърпа, за да изслуши Исус. Речният бог има зелена коса и брада, държи зелен жезъл и нещо, което много прилича на зелена плажна хавлия. Високо в купола Свети Петър и Свети Павел водят тържествената процесия на апостолите, облечени в златни и сребърни туники. Те като че ли обикалят в кръг като едно от онези вечни колела, които Данте видял в купола на рая, и медальонът като че ли се върти като космическа детска въртележка. Долу под медальона Обри в стола си приличаше на велико мъченик. Лицето му бе бледо. Бузите хлътнали. Брадата му се спускаше доста под кръста. Беше похубава от брадата на Йоан Кръстител, подълга от брадите на апостолите, много подълга от брадата на младия Моисей, изкачващ планината Синай, където спрял да завърже сандала си. И защо наистина му трябва да се вълнува от какви той да било светци и мъдреци и лъскавите им роли? Обри си има собствена религия. Сингулярността ще доведе до нова златна ера. Неотдавна той написал онлайн едно славословие за сингулярността, завършващо с думите: на този етап човечеството ще е напълно доволно от състоянието си, пълна идентичност знае дълбоките си щели. Човешката природа най-после ще бъде разкрита. За Обри липсата на колективна воля, нежеланието на човечеството като цяло е най-голямата пречка пред постигането на втора космическа скорост. Слепотата ни за това, което можем да бъдем, е това, което ни спира да се приближаваме към сингулярността. Ние сме най-слабата брънка на веригата. Поклонниците и туристите в църквата го заобикаляха отдалеч. Хвърляха поглед към бледите му хлътнали бузи и отвръщаха очи, като че ли той бе човек, който приема безсмъртието много по-сериозно от тях. Въртящият се златен свят на мозайките около тях предлага милост, както и хаотичните, виещи се като змии и златни кръгове на черен фон милост, разгръщаща се на фона на чернотата на пространството или пълната пустота на нищото, на несъществуването. Изтощеният Обри приличаше на оживял отново светец или отчелник без никакво намерение да губи време в мисли по света, който току-що е напуснал, интересуващ се единствено от света, към който отива или се надява да отиде, пътят към следващия свят. Миналото не представлява никакъв интерес, а сегашният свят го интересува само като портал към следващия. И поне в това отношение той приличаше точно на светците и мъчениците, гледащи го отгоре също така неотстъпчиво напомнящи му за забвението. А Обри седеше там с затворени очи и измъченически вид, схлътнали очи, страшен и сериозен замислен. Седеше на стола под прекрасния мозаичен купол на баптистерия на Арианите, с глава, отметната силно назад. С затворени очи и скръстени ръце, с брада до скута. Поклонниците и туристите се мъчеха да не гледат към него. Бебенце в лепна количка се зазяпа в брадата му, искрено удивено. Родителите учтиво заботаха побързо количката. Обри Дейвид Николас Джаспър Дегрей бе дълбоко заспал. Трета част. Добрият живот. Научи ни тъй да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Псалм 89. 10 глава. За дългуна а този свят. Главна буква С. Мъртта е заложена в нас. Ние сме за дълго на този свят в сравнение с живота в микрокосмоса на парамецията, на бактерията или на токофрията, стъпила върху засмукващата си чашка. Ние имаме по-голяма порция време в сравнение с повечето живи същества, с които делим тази планета. Но как купнеем за този свят? Как ни се иска да живеем по-дълго, за да го опознаваме и да му се наслаждаваме? Колко остро във всеки момент на живота си усещаме, че смъртта е дълбоко заложена в нас? Да се учиш на любов към мъдростта значи да се учиш да умираш, казва Монтен. Но като мислител по време на Ренесанса той не е имал много време за учене. Високо в своята кула в последното си философско есе за опита той пише: минаха вече 6 години, откакто навърших 50-те възраст, която много народи, не без основание, смятат за предел на живота, като не допускат даже, че някой може да я надхвърли. Но и сега се намирам в добро самочувствие,
То, разбира се, не е продължително, но е така чисто, че ми напомня здравето и безгрижието на младостта едно. Радвам се, че ние живеем във време, когато автор, който наскоро също навърши 56, вече съвсем не е чак толкова стар. Аз пък понякога имам непродължителни периоди на отпадналост, но се мисля за достатъчно млад, че да продължавам нататък. Надявам се. Дясна кръгла скоба. Пиши така, като че ли умираш, съветва Ани Дилард в книгата си Пишещият живот. Същевременно мисли. За опита, Мишел Дьо Фонтен, Наука и изкуство, С. Запетая 1980, превод от френски на Тодор Чакъров. Че пишеш за аудитория, състояща се единствено от нелечимо болни пациенти. Това, в края на краищата, е и самата истина. И винаги е било самата истина, макар и сега да живеем в момент, когато можем да се питаме каква точно и колко по-различна може да бъде дължината и строгостта на присъдата ни и да философстваме и слепешком да търсим отговорите на ако, кога, а после какво. От край време философите са ни учили как да умираме, а поетите са ни казвали, че за да се научиш да живееш, трябва да размишляваш за смъртта. Сенека пише, преди да се приготвим за живота, трябва да се приготвим за смъртта. Виждате, че индианецът прави всичко в кръг и то е, защото силата на света винаги работи в кръг и всичко се стреми да е кръгло, казва черният елен, шаман на сиуксите оглала. Небето е кръгло и съм чувал, че и земята е кръгла като топка, такива са и всички звезди. Най-силният вятър се върти в кръг. Птиците правят гнездата си кръгли, защото и те изповядват нашата религия. Дори сменящите се сезони правят гърлен кръг и винаги пристигат там, откъдето са тръгнали. Човешкият живот е кръг от детство до детство и така е с всичко, подвластно на силата. Ултуитман завършва поемата си от люлката, що вечно се люлее с възхвала на смърт, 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 смърт. Главна буква – В. Еднъж аз и семейството ми се срещнахме с Обри. Аделя и Творелът бяха ни предложили разходка с плоскодънна лодка по река Кам. Но денят се случи дъждовен и вместо това се вмъкнахме в музея Фицуилям. Сред експонатите бяха една от тетрадките на Исак Нютон и няколко писма на Чарлз Дарвин. Обри крачеше през залите с музейните съкровища със същата скорост и същия интерес като в Ревена. Както винаги се опитваше да спечели синовете ми за каузата си. По едно време се спрях, за да прочита ръкописа на Джон Китс на Ода за Славея, която поетът бе написал една сутрин в парка Хампстед Хит, близо до къщата, в която пребивавал в Лондон. Смъртта обиквах, молих я за отдих. Когато пише този стих, Китс е на 23 години и му остават само година и няколко месеца живот. Брат му Том вече е починал от туберкулоза, самият той страда от същата болест. Докато седях приведен над стъкления похлупак, единият ми син клекна на пода с гръб, опрян до стената, а Обри се настани до него, като разпалено му разказваше плановете си как ще направи така, че хората да живеят 1000 години. От как свят светува писателите са писали за смъртта, включително и наши съвременници, които в нашите очи се издигнаха до безсмъртие, литературни гиганти, чието имена ни карат да се чувстваме малки и безпомощни, като жалки имитатори, макар че всичките вече си отиват или си отидоха, въпреки всичкото им състезаване помежду си за безсмъртие. Норман Мейлър пише за белите англосаксонски протестанти, те са се откъснали от миризмата, за да доминират времето и по този начин да се опитат да се избавят от смъртта. Сол Белоу завел Джон Чивър на руска баня в Чикаго. В писмо до брат си той пише, обгърнат в парад, той изглеждаше по-безсмъртен от мен, но неговото беше актьорство, а моето не. Бог да ни опази от смъртта, макар че милиарди са умрели, писа Джон Бдейк в последния си цикъл стихотворения Крайната точка, когато умираше от рак в Масачусетската обща болница. Мимолетност, тленност, ефемерност, това е била голямата тема и на модерната наука. Откриването на петната върху Слънцето от Галилей оборва традиционното схващане на астрономите, че Слънцето е безсмъртно. Хората винаги са мислили, че Слънцето е перфектно, вечно и съвършено. Галилей отстоява тезата, че Слънцето също може да е смъртно и да умре като всички нас. Твърдението, че по Слънцето не може да има тъмни петна, защото то е най-яркото тяло. Не доказва нищо, пише гневно Галилей. Докато хората са буквално длъжни да наричат Слънцето най-чисто и най-ярко, никой не може да си представи, че по него може да има някакви сенки и петна, но сега, когато то ни показва, че има частични петна и сенки, защо просто да не го наричаме петнисто, а не чисто? Защото имената и атрибутите трябва да отговарят на същността на нещата, тъй като нещата идват първи, а после идват имената. С телескопа си Галилей открива,
че не само Слънцето, но и Луната също подлежи на разруха. И на него много повече му допада космос в движение, дори и да е рушащ се, отколкото космос, който веднъж създаден, си остава неизменен. Не мога да приема, само заради едната чест и слава, неестествените тела да се приписват атрибути на непреходност, неотменност, неизменност и тази. На. Според мен Земята е толкова красива и възхитителна именно заради тези така многобройни и най-разнообразни поколения, мутации, промени и тази. На. Запетая, които непрестанно се случват върху нея, и ако не беше предмет на никакви промени, тя щеше да бъде само една огромна купчина пясък или къс яспис, върху който нищо никога не расте, не се сменя или променя. Аз щях да я определя като мъртва буца, напълно ненужна на света, за една дума излишна, като че ли никога не я е имало, а това е същото като живото и мъртвото същество, и същото твърдя и за Луната, за Юпитър и за всички други небесни тела. И оттам нататък науката се движи все в тази посока, за откриването на геоложките пластове на Земята и огромния брой изчезнали животински видове, запазени единствено в тези пластове, и за живота и смъртта на звездите, и в цикъла на живота и смъртта на самата Вселена всички загътнати предварително от петната върху Слънцето. Космосът на науката е ефимерен като космоса на Буда, който като върху здрава скала основал религията на преходността. Сидхарта Гаутама, по-късно Буда, млад разбрал, че животът е пълен със страдания и смърти, шокиран от вида на един сакат старец, напуснал родния си Лумбини и поел в планината да търси пътя към свободата. Не тъжете за мен, а за онези, които остават назад, обвързани от купнежи, чийто плод е тъга. Защото как да вярваме на живота, когато смърт е дебне от всякъде? Дори и да се върна при роднините си, защото ги обичам, накрая пак ще бъдем разделени от смърта. Срещите и разделите на живите неща са като сгъстяващи се облаци, които после се разсейват, или като паднали от дърветата листа. Нищо не е лично наше в този съюз, който е само една илюзия. Смъртта е най-важният факт на живота ни. Обратно на слуховете, ние го разбираме съвсем рано в младостта си. Ние умело отблъскваме тази мисъл, но тя е винаги в нас, още от самото начало. В живота на всеки човек има времена, когато ни е страшно трудно да мислим за смъртта, но ни е невъзможно да мислим за друго. Опитваме се тъй да броим дните си, че да придобием мъдро сърце, както ни съветват в псалмите. И за нас е много важно на всяка възраст да знаем или поне грубо да предполагаме колко още ни остава, защото това ни учи как да живеем. Лоре Л. Кърстенсен, психолог в Стънфордския университет, има интересно изследване, публикувано в Science, влиянието на чувството за време върху човешкото развитие. Когато имаме причини да вярваме, че пред нас лежат цели десетилетия, че целият живот е пред нас, както се казва, ние посвещаваме енергията си на приключенското, опитваме нови неща, учим нови умения, развиването на познанието. Когато мислим, че ни остава съвсем малко, ние се фокусираме повече върху преживявания, наситени с голям емоционален заряд, какво сме взели и какво сме дали на света. Според Кърстенсен и екипа и това обясняват тази. Нар. От психолозите парадокс на стареенето. Повъзрастните хора предпочитат да прекарват времето си в потесен социален кръг, само с най-близки приятели и любими хора. Те искат да посветят цялото си време и енергия там, където вече са изпитали най-силно удовлетворение. И макар светът им да е потесен, те често казват, че се чувстват като щастливи млади хора, ако не и по-щастливи. Който и възрастен човек да попиташ как иска да си прекарва времето, той ще ти каже, с любимите си хора. На същия въпрос младите отговарят, че искат да опитват нови неща. В един експеримент Кърстенсен показва на хората рекламни екскурзионни постери с типичните снимки – гепард, папагал, семеен пикник, сфинкс. На един постер пишало «Изпитай тези специални моменти». На другият «Опознай на изследвания свят». Старите хора в изследването избрали да изпитат специалните моменти, младите били попривлечени от неизследвания свят. Млади или стари, пише Кърстенсен, когато съзнават, че времето им е ограничено, те придават посилно значение на търсенето на емоционален смисъл и удовлетворение от живота и инвестират по-малко ресурси в разгръщащите се хоризонти. А когато мислим, че времето ни е неограничено, приоритетите ни се сменят. В един от експериментите Кърстенсен кара участниците да си представят, че лекарят им току-що им се обадил, за да им съобщи, че науката е направила голям пробив в медицината, който ще им осигури още много години живот. Сега вече тези хора са готови с нетърпение да се запознават с нови хора и да разширяват хоризонтите си. Но ако трябва да си представят,
че скоро ще трябва да напуснат дома си и да отидат да живеят някъде много далеч. Повечето от тях заявяват, че предпочитат да прекарат оставащото им време с няколкото си най-близки хора. Младите и старите реагират еднакво. Тук от значение е не каква е възрастта им, тази е колко дълго вече са живели, а колко мислят, че им остава за напред. Кърстенсен пише, предпочитания, за които дълго се смяташе, че отразяват неизбежните ефекти на биологичното и психологическо стареене, се оказват променливи и податливи. Когато сме в първите няколко възрасти на човека, последните няколко изглеждат страшно далечни. Но знаем, че те съществуват и че смъртта е там. И за нас е здравословно и адаптивно да знаем това, да броим дните си, че да придобием мъдро сърце, макар че сме се специализирали само секунда след появата и да отблъскваме мисълта за смъртта. Когато остареем, продължаваме да мислим за смъртта и продължаваме да отблъскваме мисълта за нея. Всъщност, когато станем стари, като че ли изведнъж се озоваваме в тази възраст, смъртта започва да означава толкова много за нас, че би засенчила всичко друго, ако не бяхме станали такива спецове моментално да я прокуждаме от мислите си. Една стара карикатура в Нью Йоркър показва как човек на определена възраст чете некролозите във вестника и си мисли, 10 години по-стар от мен, 5 години по-стар от мен, Боже мили, една година по-млад от мен. Хората изчисляват по този начин, откакто са се пръкнали първите вестници, понякога с тръпка на страх, но по-често с странно чувство на последващо задоволство. Както казва доктор Джонсън, сметъчната машина не отнася никоя от тези сметки към собственото си дълголетие, но упорства, напукна всички вероятности, да предвиди дълбока старост за себе си и вярва, че е белязана да достигне най-крайния предел на човешкото съществуване и да види хиляди и хиляди да паднат в гробовете. От началото до края, именно знанието за предела, за крайната точка, за смъртта е най-съществената част от всичките ни сметки и борби и историите на борбите на нашите герои играят по най-нежните ни струни. Форелът посетителите често се отбиват в стаята с кърваво-червения таван на кралските военновъздушни сили и читат инициалите на пилотите, прякорите на ескадрилите и командирите им. Доналд Джими Мур. Момчетата на Бърт. Силовите момчета. Вижда се избледнялото очертание на жена, блещукащо на тавана като надвесено съзвездие. В таверната я помнят като Естел. Предполага се, че била сестрата на кръчмарката. Младите лици една нощ тя вдигнали, залепили я на тавана и очертали контурите из червило, а тя очевидно била Дибби Дюзгола. Младите пилоти шарели по тавана с запалките си, стои червило, с свещи извъглени от огнището. Али знак Турнз, мото, върху крилете на нощта. 58. 58-ма ескадрила била под командването на сър Артър Травърс Харис, познат на пресата като бомбардировача Харис, а на пилотите си като касапина Харис. Някои негови пилотите може да са били една 17 годишни, но са знали. А в помещението, познато днес като стаята на ДНК, Джеймс Уотсън се гнетел от мисълта за собствената си смъртност. Той бил убеден, че великите учени правят великите си открития най-късно до 25-та си година и той едва успял да се вмести в тази граница. Скоро след момента на евриката с крики техния победен убито от сън отишъл в Париж, където не успял да извади късмет с момичетата въпреки бухемската си дълга коса и модерните си кецове. Той завършва двойната спирала на леко меланхолична нотка, гледайки момичетата близо до Сен-Жермен-де-Пре, бях на 25 и твърде стар, за да правя впечатление. Сред безбройните неща, които ни причинява когато сме млади, мисълта за смъртта ни обрича на взаимна благочестивост, също като тези пилоти. Проблемът със смъртта ни кара да изберем поприще, тласка ни да постигнем нещо значимо, като Уотсън и Кърк. В първите няколко човешки възрасти ние все го отлагаме, заети с всичките си велики мисии на младостта, но знаем, че проблемът си остава и това ни кара да си задаваме най-важните въпроси – въпросите за смисъла на съществуването, въпросите, които никога не бихме си задали, ако притежавахме всичкото време на света. Главна буква – В. Въпросът с човешката смъртност ще определя следващите години и десетилетия. В него ще се включват не само писатели, философи и биолози, но и социолози, икономисти и политици. Той ще тегне над мислите ни поне толкова, колкото винаги е било, със или без откриването на еликсира на младостта. Поради големия ни успех на планетата ние сме изправени пред нова ера, дори и без еликсира. Много дългият живот не е далечна привилегия на далечни бъдещи поколения според анализа на датския геронтолог Каре Кристенсен и екипа му. Много дългият живот е вероятната съдба на повечето съвременни хора в развитите държави.
Очакваната продължителност на живота се увеличавала по стръмна права линия в продължение вече на 165 години. Линейната прогресия не предполага ограничение на продължителността на човешкия живот, твърдят те. Ако очакваната продължителност на живота приближаваше някакъв предел, в графиката щеше да настъпи поне известен спад. Непрестанният прогрес на очакваната продължителност на живота на най-дълго живеещите населения означава, че ние не се доближаваме до някакъв предел и изглежда вероятно очакваната продължителност на живота да продължава да се покачва. Очакваната продължителност на живота се удвоила през последните 200 години и в последните 50 от тях това се дължи на подобряването на живота на старите хора, докато преди се дължало на подобряването на живота на младите. Броят на столетниците на планетата се увеличавал повече или по-малко двукратно през всяко десетилетие от 1960 година. Насам, в момента Япония е страната с най-дълголетното население. През 1950 година. Японската жена на възраст 65 години е можела да очаква да живее още 13-5-10 години по-късно. Японската жена на 65 години е можела да очаква да живее още 22 години. През 1950 година. Шансът ѝ да стигне до 100 години е бил под 1 на 1000. Към 2002 година. Шансът ѝ е 1 на 20. Според Кристенсен, старите хора в Дания живеят по-дълго, без да прекарват повече години в болести, немощ и болка. Едно скорошно изследване проследява живота на над 2000 възрастни датчани. От наблюдаваните субекти на възраст между 92 и 100 години броят на хората, можещи да живеят самостоятелно, да пазаруват, да готвят и да се къпят, е намалял съвсем малко от 39 на 33 знак за процент. Дори на 100 години един на всеки трети датчанин продължава да живее независимо. Това са приятни новини за топлите, грешащи човешки компютри на определена възраст, макар че нещата не са толкова розови, колкото изглеждат, защото повечето от 92 годишните не успяват да стигнат до 100. Тези предречения може и да са грешни. Дългото покачване на очакваната продължителност на живота през историята тук-там е било нарушавано, ръбовете му се поучуквали и нащърбвали като на кремъчен нож, било е прекъсвано от големи войни, дълги суши и епидемии, презив В. Голямата чума убива почти половината население на Европа, бейби-бумерите трябва да погледнат само едно поколение назад, за да си спомнят глобалния катаклизъм, довел ги на този свят. Над 50 милиона души загиват във Втората световна война. Толкова много руснаци умират по време на войната, че в продължение на цяло едно поколение Съветският съюз сграда от недостиг на телесно здрави и работоспособни мъже. Напоследък средната продължителност на живота на руските мъже отново намалява заради голямата безработица, силния недостиг на храна и лекарства и увеличената консумация на водка и тютюн. С. Джей Олшански, уважаван демограф към Школата за обществено здраве към Университета на Илинои в Чикаго, се съмнява, че изобщо някога ще можем да увеличим средната продължителност на човешкия живот над около 85 години. Дори и в най-развитите държави, разполагащи с най-напредналата медицина на ЗКСВИ, средната продължителност на живота на 50 години няма да надвишава 35 години, пише той, освен ако не настъпи сериозен пробив в контролирането на самата скорост на стареене. И по-лошото е, предупреждава Олшански, че в Съединените щати очакваната продължителност на живота също ще започне да намалява, но не заради водката и тютюна, а заради прекалената консумация на хамбургери и пържени картофи. По-оптимистични демографи, сред които и Кристенсен, смятат, че очакваната продължителност на живота ни постепенно ще се увеличава през ЗКСВИ. Импликациите на тези промени за световните икономики са много смесени. Днес в Италия и Испания броят на старите е два пъти по-голям от броя на младите хора. При толкова много старци и толкова малко млади в тези държави може да настъпят тежки времена в близките няколко десетилетия. Както казва един вашингтонски експерт по населението, не можеш да продължаваш да строиш пирамидата на цивилизацията, ако възрастовата пирамида е свърха надолу. Не може да се развива село, камо ли държава, ако повечето хора са в старчески дом. Чехов е написал къс разказ за един майстор на ковчези, който започва така: градчето бе мъничко, пожалко и от село, и в него живееха предимно старци, които умираха толкова рядко, че чак да те хванаят. За болницата и за затвора ковчези търсеха много рядко. За една дума, работите не вървяха. Ако в следващите няколко десетилетия възрастовата пирамида на населението наистина се обърне свърха надолу, което ще стане, ако изобщо има население, тогава сме изправени пред изключително нестабилна ситуация, с
социално и политически. Цивилизацията е също толкова крехка, колкото и живота, казва Пол Валери. Предизвикателствата пред гражданските ценности, ако са твърде големи, могат да доведат до граждански войни. Какво става, когато всички бейби-бумъри по звета побелеят и трябва да бъдат носени върху плещите на техния малък брой пораснали деца? Удължаването на продължителността на нашия живот е коронното постижение на човешкия вид, но короната е тежка и главата, която я носи, е побеляла. Глобалното побелеване ще бъде едно от най-големите предизвикателства на този век. Демографите ще спорят за детайлите до края на своите и нашите животи, също както климатолозите ще спорят за детайлите на глобалното затопляне. Но по основните елементи скептиците са малко. Ние живеем по-дълго и оставаме здрави и работоспособни до късно в живота и всеки го знае. Можеш да следиш глобалното побелеване по собствената си коса. Можеш да отчиташ времето по часовника на собствената ти китка. Ако не настъпи апокалипсис, поколенията на хората, живеещи днес, могат да очакват да живеят по-дълго, или поне малко по-дълго, от всяко друго поколение преди нас. Каквото и да става с науката за стареенето, все повече и повече от нас ще следят развитието и напредъка на глобалното побелеване. Главна буква – Т. Тъй като въпросът с човешката смърт е централен и ще ни занимава толкова дълбоко, на каквато и възраст да сме, ние ще следим тази наука. Ще спорим не само дали целите и са постижими, но и дали са желани. Във Франция, през лятото на 1783 година, запетая Бенджамин Франклин гледал как братя Монголфия се издигат във въздуха с балон, пълен с горещ въздух. Докато се издигаше нагоре, той започна да се смалява, пише той в писмо до Британското кралско научно дружество, докато влезе в облаците, когато ми се виждаше не по-голям от портокал, и скоро след това стана невидим, скрит от облаците. Един зяпач в тълпата попитал, и каква е файдата от това чудо? Запетая, а Франклин му отвърнал, а каква е файдата от новороденото бебе? Той разбирал, че възходът на съвременната наука за нас ще означава повече живот и макар и да не знаел колко бързо ще се развива или колко далеч ще стигне, той виждал, че глобалната предприемчивост ще ни отведе към по-дълъг и с по-малко болести живот. По-късно същата година, когато братя Монголфия направили демонстрация с балони пред френския кралски двор и още 130 000 зрители, някоя си мадам Далто била осенена от същата пророческа мисъл, само че с горчив привкус. Докато гледала балоните, летящи над Версай, мадам Далто тъжно отбелязала, скоро ще открият и как да живеят вечно, но ние вече ще сме мъртви. Сега, едно-две поколения след карикатурата в Нью Йоркър с запаления читател на некролози, имаме интернетни карикатури като в сайта XKIDA Web Comics за романтика, сарказъм, математика и език. На една карикатура е изобразена колона от нарисувани с чертички човечета, катерещи се по склона на планината към кладенеца на неудобната истина. От карикатурата е видно, че колоната на поклонниците, имащи въпрос към кладенеца, е безкрайна, а кладенецът ще отговаря един по един на всеки го, когато му дойде реда. А какъв е първият въпрос? Всички го знаем, разбира се. И кладенецът отговаря, науката може и да открие безсмъртието, но това няма да стане в идните 80 години. А искаме ли науката да се развива по-бързо? Искаме ли да излекуваме старостта? Въпросът с желателността се оказва много труден за нас. Когато се замислим по-дълбоко, мислите ни започват да се умотават, точно както ние сме умотани в тленните си тела. Духовните и емоционалните възли са тъй здраво стегнати, както и биологичните. Смъртни сме. Хилядолетната ни борба да победим смъртта прозира в най-тъмните пасажи на писанията и философията. Поетите и художниците успяват да разчувстват всеки от нас до дъното на душата му с борби без отговори. Никоя друга научна програма не повдига такива огромни и невъзможни за изчисляване задачи и те безцеремонно биват подминавани от инженерите, строящи язовирната стена в долината на смъртната сянка. Все още не знаем дали лекът против стареенето е почти в обсега ни, дали вече не е натежъл плод, готов да падне в ръцете ни. Но когато се пренасочим от изпълнимост към желателност, когато си разрешим да мислим за наука и безсмъртие в едно и също изречение и го вземем насериозно, дори и само за миг ние моментално навлизаме в страхотно силна турбуленция веднага, щом мислите ни започнат да се извисяват. Мощни течения ни подемат, сменящи се потоци на дъйне. Срещаме вътрешна съпротива, също толкова силна, колкото и в тялото на самата клетка, и ги разбираме само половинчето, макар че сме изследвали въпроса трябва ли? Толкова дълго, колкото и въпроса можем ли? Точка. В изгубения рай Милтън ни напомня,
че когато сме се пресегнали към натежалата ябълка, ние не само сме се лишили от безсмъртие, ние всъщност безкрайно сме влошили нещата. За първото човешко непокорство и плода на запретеното дърво, със своя бренен вкус довел смъртта в звета и цялата ни земна скръб. Апостроф. Милтън подсилва поуката от историята, като обрисува падението на сатаната и прави страданието му да бъде поне тъй ужасно, както това на Адам и Ева. Той обаче показва известна скрита симпатия към падналия ангел, както отбелязва Блейк в прочутия пасаж от книгата си «Бракът на Рая и Ада» забележка. Причината Милтън да пише Фукови, когато говори за ангелите и Бог и свободно, когато говори за дявола и Ада, е, че той е истински поет и поддръжник на дявола, без да го съзнава. Но дори и да е така, както съобщава в края на своята жен и величествен първи куплет. Целта на тази епическа поема, смисълът на великата тема е да утвърдя безсмъртното всевечно провидение и оправдая пътищата Божии към човека. Всички еврейски и християнски писания утвърждават горната идея и настояват, че Божиите пътища са справедливи. Те трябва да се приемат, независимо дали ги разбираш или не, трябва да ги приемеш дори пред лицето на ужаса. Спомнете си най-страшната история в книгата Битие, изпитанието на Авраам. Според еврейската традиция първата книга на Тора се рецитира отново и отново в първия ден на новата година. Авраам и Сара се здобиват с дете на стари години. Дете, за което толкова дълго са се молили и което така отчаяно са чекали, че когато се родило, го кръстили Исаак, което означава смях. И Бог идва при Авраам и му заповядва: вземи едничкия си син Исаака, когато ти обичаш, и го принеси в жертва. Рано сутринта Авраам оседлава ослето си, взима Исаак, нацепва дърва за всесъжението и с тях се качват на планината. Вървят нагоре, Исаак носи дървата, а Авраам огъня и ножа. Изгубеният рай, Джон Милтън, С. Запетая 2008, издателство Захари Стоянов, превод на Александър Шурбанов. Ето огънят и дървата, казва Исаак, а де е агнето за всесъжение? Лява двойна английска кавичка. И Авраам отговаря: Бог ще си предвиди, синко, агне за всесъжение. Когато пристигат на посоченото му от Бог място, Авраам наслагва дървата, прави жертвеник, връзва сина си и го слага отгоре върху дървата, протяга ръка и взима ножа, за да го заколи, но Бог го спира. Повдигна Авраам очи и видя, ето, отзаде му вен, който се бе заплял с рогата си в гъстака. Авраам отиде, взе вена и го принесе всесъжение вместо сина си, Исаака. Омир разказва същата история за друг патриарх, крал Агамемнон. Когато Агамемнон иска да потегли за Троя, нямало вятър да издуе платната на корабите. Гадателят му казва, че волята на боговете е той да принесе в жертва първородната си дъщеря Ефигения. Агамемнон изпраща вестоносец при майката на момичето Клитемнестра и казва да прати дъщеря си при него. Казва, че Ефигения ще се омъжи за най-добрия му воин Ахил. И момичето идва. При сценария на Омир кралят жертва дъщеря си, но в трагедията на Еврипид, Ифигения Фавлида, богинята Диана взима Ифигения в последния момент и поставя на нейно място Елен, който Агамемнон убива. Интересно е как тази толкова мъчителна история е залегнала в основата на няколко религии. В християнската традиция хълмът, където Авраам завързва Исаак и вдига нож да го заколи, е Голгота. Това е хълмът, на чийто връх Бог изпраща собствения си син, носещ на гръб дървения си кръст, за да бъде пожертван за спасението на цялото човечество и се символизира от Божия гнец. Индусите знаят историята от Упанишадите. Един баща, Ваджашраваса, решил да отдаде всичкото си имущество, за да получи небесната награда. Малкият му син на чекета сгледал как баща му отвежда кравите, за да ги пренесе в жертва. Татко попитало момчето, на кого ще отдадеш мен? Лява двойна английска кавичка. Мълчание. Татко, на кого ще отдадеш мен? Кавичка. На смъртта ще те отдам. Лява двойна английска кавичка. И момчето слиза в царството на Яма, бога на смъртта. Там научава за всички парадокси на смъртта и безсмъртието, предадени в едни от най-прочувствените стихове на индуистките свещени книги, и завършва, когато се развържат всички възли, свързващи сърцето му тук. Тогава смъртният става безсмъртен, такова е поучението. Само жертвата е нещо далеч по-разбираемо от това баща да принесе сина си в жертва. На всеки, който има баща или дете, му е безкрайно полезно да приеме неуспеха на Гилгамеш да намери безсмъртие или пък грехопадението на Адам и Ева, отколкото ужасно болезнената и направо шашардисваща история за баща, принасящ сина си в жертва. Чистият ужас на тази история ни кара да се питаме каква е крайната цел на подобна жертва. Каквото и друго да правят,
тези истории и ни карат да изследваме възможно най-дълбоко вътрешната си борба между приемането и отхвърлянето, отхвърлянето и приемането в потока на поколенията. Всеки баща предава проблема със смъртта на детето си, защото трябва. Всяко дете приема от баща си проблема със смъртта, защото трябва. И поставена в такава рамка, тази повтаряща се история прави исканията на живота за приемане на смъртта и съпротивата ни срещу нея невъзможни за решаване от нас самите, невъзможни за решаване чрез размисъл, твърде големи за мозъците на просто смъртните. Така трябва да стане, казва ни историята, и ние трябва да я приемем на доверие. Същият разказ се появява и в поне още една традиция. Лукреция преразказва историята на Агамемнон и Ифигения в началото на епичната си поема за природата на нещата едно, героичен опит да замени умировата епика и религиозната вяра с това, което днес наричаме наука. В първа книга на 101 вирет откриваме бойния възглас на рационалистите, Tentem religio opacho sua dir melorem, ето какви злини са направени в името на религията. Злъчната строфа на Лукреции се превръща в лозунг на просвещението и го прави любим поет на раждането на науката. В предговора към харвардското издание на труда на Лукреции се казва, Волтер, горещ поклонник на Лукреции, вярвал, че сто първи ред ще се помни докато свят светува. Лукреции мислел, че може да се отърве от тези ужаси по пътя на разсъждението. Волтер също мислел, че науката ще ни избави от тях. Модерната ера на просвещението ще разпръсне цялата тъмнина. Но и днес, когато се замислим по тези въпроси, макар и през призмата на безпристрастната наука, те си остават все така дълбоки. Проблемът със смъртта не си отива, защото го разглеждаме научно. Жертвите са реални и винаги са били реални, наследяването на загуба, носена от всяко поколение, а сега ние ги подхващаме от различен ъгъл. Демографите, например, предричат, че ако живеехме по 100 или 1000 години, повечето от нас нямаше да искат да имат много деца. Тенденцията вече се забелязва в развитите държави. Колкото по-дълго живеем, толкова по-малобройно е семейството ни. Тенденцията със сигурност ще се засилва с нарастването на очакваната продължителност на живота. Които са живи, ще продължават да живеят. Които не са родени, ще продължават да не са родени. Галилео още преди векове е забелязал нещо подобно, когато се подигравал на лудостта на хората, които мислят, че могат да си купят вечността с скъпоценни камъни. Той изпитвал истинско отвращение от романтичната идея, че рубините и изумрудите са парченца безсмъртие, че диамантите са вечни. Всички тези мечти са начини да избягаме за момент от тленните си тела, да се откъснем във въображението си от тази смъртна планета, кръжеща около смъртно слънце. Глупците, казал Галилео, според мен се унижават с подобни твърдения поради огромното си желание да продължават да живеят и поради ужаса си от смъртта. Те не разбират, че ако хората бяха безсмъртни, те самите никога нямаше да дойдат на този свят. Тленността означава жертвоприношение. И великата тема на Светото писание и на изгубеният рай сега има своя паралел в едно разрастващо се научно поле – изследването на произхода на стареенето на нивото на единичните клетки. Клетка, която се размножава чрез деление на две, в крайна сметка ще има по-голям успех, ако се раздели нееднакво, така че едната половина да вземе всичките нови части, а другата да запази някои от старите. Клетките са започнали да правят това много скоро след възникването на живота преди 3 милиарда години. Сега се смята, че всичко започнало с това първо жертвоприношение. Това бил моментът, в който животът изобретил стареенето. Това били първите клетки, обречени да устареят и да умрат. От този миг нататък смъртта става дълбоко заложена у нас. Тя е всъщност двойно заложена у нас, защото е възникнала не веднъж, а два пъти. Тя е открита първо от онези единични клетки, авторите на първото жертвоприношение, преди всичките тези милиарди години. И изобретяването на стареенето било толкова успешно, че животът си останал едноклетъчен цели 2 милиарда години, 2/3 от времето, в което на Земята е имало живот. Дори и днес повечето живот на планетата продължава да е във формата на единични клетки. После, преди 1 милиард години, по незнайни никому причини, някои единични клетки започнали да се събират и да формират многоклетъчни тела. Някои от първите формирани колонии били предците на днешните водни гъби, които са много прости колонии. Те на практика са безсмъртни. Стареенето им е пренебрежимо. Други ранни колонии били предците на днешните мешести, друг голям клон от дървото на живота, към който спада и хидрата. Тя живее в сладки води, но повечето мешести живеят в морето, включително актиниите, коралите, кризаурите, октокоралите и кубомедузите. Всичките са най-отровните животни на Земята,
Опърването им причинява смърт за по-малко от 3 минути. Мешестите включват всички медузи и португалската галера. Те имат нерви и мускули, а някои очи. Но повечето от тези хиляди видове почти не стареят. Също като водните гъби, те могат да се регенерират от съвсем малки парченца, понякога дори само от няколко разпръснати клетки. Когато водните гъби и мешестите произведат нови клетки, те просто отлюспват старите. Каквито и буклуци да са се събрали в старите клетки, те вече са изхвърлени, а новите клетки започват на чисто. Така че клетките на тези животни стареят и умират, но телата им си живеят вечно. Тези безсмъртни са се появили рано в еволюционния процес. Те са едни от първите многоклетъчни животни на планетата, а след тях се развили животни, подвластни на смъртта. Защо? Какво им е предимството да са смъртни? Морската гъба няма нервна система. Хидрата има нервни мрежи, но няма мозък. И двете животни сменят нервите си по същия начин, по който сменят клетките на кожата и мускулите и след това произвеждат нови. Гората от деликатни синаптични връзки, свързващи нашите дълготрайни нерви в снопове, които наричаме нервна система, е сред най-важните изобретения на историята на живота. Те позволяват на животните да трупат все повече и повече информация. Дълготрайните неврони им позволяват да поддържат историческа памет, да се учат от опита и да го ползват нататък. Хидрата губи спомените си заедно с загубата на старите нервни клетки. Тези спомени изгарят в огъня и жопела на феникса. Това е цената на прераждането. Макар че хидрата живее много по-дълго от нервите си, тя отлюсква целия си опит заедно с тях, докато нервите в нашата нервна система могат да траят през цялата продължителност на живота и, заедно с тях, ние пазим спомени. Нервите са клетки и всички клетки акумулират отпадъци и повреди. Те стареят, но са толкова специализирани, че вече не могат да бъдат замествани. Клетките в костния мозък пролиферират докато сме живи, както и клетките, постилащи повърхността на червата. Те се делят и делят и всякакви натрупани в тях буклуци се разтварят отново и отново, така че клетките да стоят чисти. Затова може да се каже, че костният мозък, както и обвивката на червата и на черния дроб са буквално безсмъртни, като хидрата. Но високоспециализираните мозъчни клетки са смъртни, смъртни са и сърдечните клетки. В такъв случай, по същество, еволюцията на тези специалисти е второто начало на старостта и смъртта. От тогава животните с такива дълготрайни, но смъртни клетки, са трупали повреди и накрая са умирали. Тъй като основни и ключови органи на тялото ни не могат да живеят вечно, ние не сме си построили тела, които да живеят вечно. И в крайна сметка излиза, че именно клетките, които ни дават собствената идентичност, са тези, които ни вкарват в гроба. Търман и Брунг, авторите на хипотезата за буклукческата катастрофа, са сред геронтолозите, изтъкващи този аргумент, че потребността от нерви довежда за втори път в звета смъртта. Те смятат, че и нашите дълготрайни мускули също може да играят роля в това второ изобретяване на смъртта. Тънар, мускулна памет проистича от комбинация от сложните схеми, които сме задали на мускулите и нервните импулси. Може да се окаже, че невероятно комплицираното и изящно поведение на посложните животни дължи страшно много на дълготрайните си мускулни влъкна и дълготрайните си нерви, траящи толкова, колкото и самото тяло. Това изобретение може да е станало причината за изумителното разнообразие на формите на живот, наричано от нас камбрийски взрив. Ако е така, именно изобретяването на стареенето, свойството, вграждащо смъртта в плътта ни е направило такъв успех на планетата Земя. Развиването на тези дълготрайни клетки вероятно също е възпрепятствало размножаването чрез пъпковане, което е начинът, по който хидрата създава друга хидра. То вероятно е причинило разделянето на тялото на смъртната слама и безсмъртните и защитени зародишни клетки, половите клетки. И по този начин е поощрило още повече еволюирането на стареенето. И вероятно е направило възможно и още едно нещо. Изложените на големи рискове животни са бързали да пораснат и да се възпроизведат, преди да умрат. Около половината живи същества на планетата са кратко живеещи насекоми, но животните, открили безопасни ниши, са могли да си позволят да забавят растежа си. Тогава те са могли да се възползват по-добре от дълготрайните си мускули и спомени. Могли се да трупат интелигентност. Един животински вид, справил се с това по-успешно от всички други, е нашият Homo sapiens. Ние сме загубили дара да живеем вечно, да стареем пренебрежимо. Загубили сме дара да живеем повече или по-малко нахайно, без да съзнаваме загубите си. Но сме спечелили дара на паметта, на спомени, които можем да пазим цял живот. Ние имаме това,
което хидрата няма. Ние съзнаваме себе си и това съзнание включва самото ни начало и гледа към безкрайно многото различни възможности, обгръщащи края ни. Ние съществуваме и знаем, че съществуваме. Но цената, която сме платили, е, че стареем и знаем, че стареем. Цената е да знаем, че сме смъртни. И трябва да се борим с тези въпроси на приемане и отхвърляне на смъртта. 11 глава. Проблем с безсмъртието. Главна буква – М. И солта за старостта и самата идея, че може да намерим лек срещу стареенето, предизвиква у нас поток от смесени чувства, купнежът се редува с ужаса. Страх ние какво си пожелаваме, и никога не можем да се освободим напълно нито от страховете, нито от мечтите си. Според една еврейска легенда фениксът живее в Луз. Бог пожалил този град след прегрешението на Адам и Ева, защото искал поне едно местенце на земята да бъде спасено от ангела на смъртта. Ни смъртта, ни Навуходоносор с всичките си армии може ли да пробият непристъпните стени на Ауз. Гражданите му живеели мирно и ухолно, нямало наводнения, глад, огън или страх. Животът им бил чудно съвършен, всичко било идеално, косъм не падал от главата им, никой не губел живота си. По крепостните стени нямало никакви врати, иначе всички хора щели да отидат да живеят там. Единственият вход бил таен проход през хралупата в ствола на едно бадемово дърво, растящо току до външната стена на крепостта. Ауз е еврейската дума за бадем. Дясна кръгла скоба. Ауз бил последното тайно райско кътче, място на почти съвършено блаженство. Цар Давид, който изпял и свирил на арфата си толкова много скръбни псалми, оплакващи съдбата ни на смъртни, който на стари години спал с младо момиче в опит да подмлади студеното си изнемощяло тяло, цар Давид продължавал да живее в град Ауз, но псалмите му вече били непълни с вопли, а с възхвала на небесата. Всички велики библейски патриарси от миналото били там и продължавали да живеят и живеят, оставащи завинаги такива, каквито са си били при пристигането си. Всеки мъж и жена в Луз бил като коста Луз, опашната кост коста, според легендата, която последна изгнива в гроба. Но въпреки това от време на време някой безсмъртен мъж или жена внезапно си взимал с Богом, хващал тайния тунел под стената, излизал през хралупата в бадемовото дърво и се запилявал по звета. Мъдреците на Луз недоумивали защо тези хора напускали. Жените го обсъждали с Кришум нощем. Накрая решили, че някои хора сигурно са се уморили да живеят отекчени били от безсмъртието си. Защо има иначе да напускат града на безсмъртните? Уви, никой, измъкнал се навън през пещерата под града и през хралупата на бадемовото дърво, не се завръщал. Всички били срещани от ангела на смъртта, който ги погребвал в полята. Главна буква – Х. Ората все се тревожат за скуката, каза ми обри веднъж, и направо ми става смешно. Аз мога спокойно да си живея 1 000 000 години и никога няма да ми втръсне да бутам лодка с прът по реката. Може и да е така. Но вярно е също, че мечтите за безсмъртие са довели до страхотни кошмари, свързани с отекчението, откакто хората са започнали да записват мислите си. Само като си помисли колко пъти е правил едно и също нещо, казва се нека, на човек му се иска да умре не защото е смел или нещастен, а защото така предпочита. Франсис Бейкън повтаря същата мисъл в есето си за смъртта, макар че не е нито храбър, нито нещастен, човек иска да умре само заради съзнанието, че ще трябва толкова често да прави едно и също нещо отново и отново. За един от ранните привърженици на Дарвин, Ернст Хекел, самата мисъл за такава тежка скука била достатъчна да надделее над купнежа му за безсмъртие. В загадката на Вселената, публикувана с настъпването на XXV, запетая Хекел пише, всеки обективен учен, запознат с геоложките измерения на времето и разсъждавал за дългите, траещи по милиони години периоди на органичната история на Земята, трябва да приеме, че недоделаната мисъл за вечен живот не е никаква утеха, а е направо ужасна заплаха за всеки човек. Само хора, неспособни на трезва преценка и с размътено съзнание, могат да го оспорват. Дори и най-близките семейни връзки ще страдат от огромни трудности. Има много мъже, които с удоволствие биха пожертвали всички райски наслади, ако раят означаваше да търпят вечната компания на подобрата си половинка или на тъщата. Предполагам, че има и много жени, които биха направили същата жертва. Чешкият писател Карел Чапек е написал пиеса на тази тема, аферата Макрополус, представена за пръв път на сцена през зимата на 1922 година. В театър Винохради в Прага. Героинята е 342-годишната оперна певица Елена Макрополус, която в отекчението си се превърнала в замръзнала бездушна празнота. Чапек, който пишел тази
Нар. Днес научна фантастика, в пиесата си Р. У. Р. Той изковава термина робот, защитава трагичния портрет на Елена в бележка до аудиторията. Дали оптимистът вярва, че е лошо да живееш 60 години, но е хубаво да живееш 300? Мисля си, че не могат да ме обвиняват в престъпен песимизъм само защото вярвам, че нормалната 60 годишна продължителност на живота е напълно достатъчна за този свят. Чапек умира на 48 години. Запетая чешкият композитор Лео Шеначек обръща пиесата в опера, описваща скуката на вечния живот, а философът Бърнард Уилямс я използва като основа за прочутото си есе случаят Макрополус, размисли върху монотонността на безсмъртието. Кой, под дяволите, иска да живее вечно? Повечето от нас очевидно, но това идиотско пише Труман Капоти в есето си личен портрет. В края на краищата, има такова нещо като насищане от живота, точката, в която всичко става чисто усилие и тотално повторение. Възможно е да изпитваш ужас от смъртта и ужас от вечното повторение. Изглежда, Уди Алън страда и от двете. Той веднъж каза, докато си остават смъртни, човешките същества никога няма да могат да се отпуснат напълно. И още, аз не искам да стана безсмъртен чрез работата си. Искам да постигна безсмъртие, като не умирам. Но казва също и, вечността е дълго нещо, особено към края. Всъщност на някои хора дори сегашната продължителност на живота им се струва твърде отекчителна. Те вече усещат, че са живели твърде дълго на този свят. За да запълнят времето си, те действат като олимпийските богове, сами си създават развлечения, или като неспокойните души в Лус, изпитващи пределите на безсмъртието. За древните гърци Олимп бил това, което Лус бил за древните евреи, вечна награда за някои от най-великите герои, включително Херкулес, който цял живот трябвало да върши велики подвизи, за да придобие безсмъртие. Той избавил прикувания на скалата Прометей. Бил се с Герес, бога на грозната старост. Бил се с самия бог на смъртта Танатос, за да спаси жената на Адмет. Когато накрая отровата на Лернейската хидра го убило, на него най-после му било позволено да получи безсмъртие на Олимп. Там Херкулес се оженил за Феба, богинята на младостта. Но какво правили безсмъртните по цял ден, всеки ден, на вечната си планина? Само се дърлели и карали като смъртните, избавяли се от скуката, като гледали какво правят смъртните долу, в низините. Дори гърците не можели да си представят как да избягат от скуката на безсмъртието. Страдащите смъртни навързват на възли краткото си време на земята. Седемте смъртни гряха ги отвежда до ръба на града на живота или отвъд него. Всякакви лудости ни изваждат от времето и после ни връщат у дома, като се чувстваме почти преродени, макар и не непременно освежени. Дори и хората, живеещи относително спокойно, намират пътеки към ръба на живота. И най-глупавите и тривиални безумства ни дават странното усещане, че сме флиртовали с ангела на смъртта, тук отвъд бъдемовото дърво на Лус. Протакането не е сред седемте смъртни гряха, но тези, които го упражняват редовно, понякога постигат изживявания, близки до смъртта. Разбира се, като аргумент срещу безсмъртието проблемът с отекчението е двояк. Повечето от нас вече са се научили как да се справят с него. И всички познаваме хора, за които скуката не е проблем или поне хора, които активно работят в посока това да не се случи. Преди известно време ми гостува човек, постигнал блестящи успехи в 7 различни кариери, започвайки с право, журналистика и политика. Бил е вице-президент на банка и градоначалник на един от най-големите и трудно управляеми градове в Съединените щати. Не е живял като в Лус и не му е било скучно. Сега прекарва колкото може повече време с внуците си, макар че се е захванали с нова кариера, станал е основател и президент на хуманитарна организация с нестопанска цел. Седнал на терасата ми, гледаща към Бродвей, той взе книгата, която четях тогава, Отхвърлянето на смъртта от Ернест Бекър, отвори я на посоки и прочете на глас следния пасаж. Човек посвещава много години да постигне самостоятелност, да развие таланта си, уникалните си дарби, да си създаде мироглед. И после истинската трагедия, че за създаването на такъв индивид са нужни 60 години на невероятни страдания и усилия, а след това той вече не става за нищо друго, освен за смърт. Трябва да свърши като скакалеца, макар и да му отнема повече време. Гостът ми се разсмя. Той беше на 60 години. Казах, радвам се, че се смееш. Такива хора сигурно винаги ще намерят с какво да се занимават, дори и да живееха 1000 години. Като си помисля, повечето от нас винаги можем да се сетим поне за няколко неща, които ни се ще да направим.
Един драматург ми писа, след като бяхме разговаряли с него за това. Отначало той бе ужасен от мисълта за отекчението. Но сега ми писа, една от утехите на безсмъртието е, че ще имаш време да прочетеш всичко. Главна буква – на. Аз мисля, че скуката може да е просто намек за един много подълбок страх, свързан с най-старата ни човешка мечта. Повечето защитници на идеята за безсмъртието допускат, че ще постигнем състояние на зрялост, да се надяваме млада зрялост, и там ще се заковем във вековете. С други думи, ако постигнем състояние на пренебрежимо стареене, ще престанем да пътуваме през седемте човешки възрасти. Може да решим да спрем на третата възраст, тази на любовника, който, секаш пещ, въздиша над сонета си гореща за нечий нежен лик. Или може да се застоим на четвъртата възраст, тази на войника, наперен, с мустак на леопард, рогащ върло, бърз на карамоли, готов заради славата да скочи в топовно гърло. Елена Макрополус, оперната певица, прекарала 300 години на възраст 42. Но където и да спрем, фактът, че ще се застоим на това място, ще ни причини странни неща, защото нито една възраст сама по себе си няма смисъл, тя има смисъл единствено във връзка с следващата и последващата, единствено като част от цялата верига. Без чувството за напредък и развитие животът е статичен. Самата идентичност е статична, иначе нямаше да е идентичност. Гостът ми на терасата се приближава най-много от всички хора, които познавам, до това да е живял серия от животи, скачайки от единия в другия, но той е запазил семейството и приятелите си, както и самия себе си. Т. Е. Бил е себе си във всяка отделна своя кариера. Нашият характер е фиксиран, защото толкова много неща се запечатват в съзнанието ни през първата, втората и третата фаза на живота ни. В първата си възраст ние запечатваме в съзнанието си езика. Във втората музиката. В третата работата, която, ако сме късметли, ще вършим цял живот. И любовта на живота ни, ако наистина извадим луд късмет. А после? После следва разгръщането на плановете. В известен смисъл всичко вече е подредено. Животът след първите три етапа е нещо като разгръщане, развитие, макар че трябва с безкраен труд и болка да изграждаме детайлите на всеки нов етап. Ние растем, живеем и избираме винаги с чувство за откривателство, но строим върху даденостите, работим в първите си работилници, преследваме първите си любови. Останалите възрасти са на практика изявата на една идентичност, която в много отношения е станала постоянна и закостеняла. Тогава, какво ще стане, ако трябва да прекараме 1000 години на една от тези възрасти? В живота, какъвто го познаваме, всеки етап е междинна точка по основния маршрут, водещ към крайната точка. Голяма част от действието и драмата на седемте възрасти идва от чувството за края, знанието, че всяка възраст си има финална точка. Безсмъртието, или състоянието на липса на смърт, е безсмислено, пише философът Уилям с фасето си случаят Макрополус, защото смъртта дава смисъл на живота. Тук отново говорим само за най-дълбоките проблеми на съществуването. Те карат дори философа да вдигне рамене или да пусне шега. В есето си Уилямс цитира Софокъл, най-добре е никога да не си се раждали киселата стара еврейска ирония, а колко са тези щастливци. Няма дори и един на 100 000. Въпреки всичко вярно е, че повечето от нас поемаме през седемте възрасти с ясното съзнание, че имаме своя път в света. Всеки се чувства като странник, поел по пътя си, загубил или намерил себе си. Ето защо Данте може да улови всеки от героите си в ада, чистилището и рая в една единствена представа. Той вижда хората, които е познавал в родната си Флоренция, които и във вечността са същите, каквито са били в живота. Критикът Ерих Ауербах нарича Данте великият поет на секуларния свят. Ако всеки флорентинец е живял в плът и кръв цяла вечност или дори само жалките 1000 години, може ли някой от тях да продължава да твърди, че все още е верен на първите си любови? Дали животът им изобщо ще е запазил някаква форма? Проблемът на Елена Макрополус не е, че е на 42 години, пише Уилямс. Проблемът е, че се е задържала на тях твърде дълго. Тя била отекчена, защото всичко, което може да се случи и да изглежда логично на конкретен човек на 42 години, вече и се е случило. Или поне всичко, което може да се случи и да изглежда логично за жена с конкретен характер, вече и се е случило. Характерът ѝ отдавна е формиран, съдбата ѝ е формирана от характера ѝ. Не й остава нищо друго, освен да преживява едно и също нещо отново и отново, като безконечно повторение на една и съща песен. Ние изпълняваме себе си,
Ние сме писателите на живота си и смъртта трябва да спусне завесите, иначе пиесата ще продължи твърде дълго, историята ще загуби форма и ще престане изобщо да бъде история. Накратко, нас ни е страх, че ще спечелим безкрайно много време, но ще изгубим душите си. Главна буква – П. О време на летния си престой в Лондон потърсих. Мартин Раф, изтъкнат биолог в Юниверсити Колидж. Раф е енергичен, харизматичен човек, чието думи бяха силно лекарство за метафизичния махмурлук, който ме налагаше винаги, когато говореха зобри. Измежду всичките ми познати, Раф клонеше най-силно в противоположната посока. Раф първо завършил медицина, но после се преориентирал към биология. След изключително успешна изследователска кариера в полето на молекулярната биология, през което време дал неоценим принос към имунологията, изследвали структурата на клетъчните мембрани, растежа на младите неврони и живота на стволовите клетки, и е спечелил много награди и почетни титли. Раф се пенсионирал през 2002 година. Запетая малко преди 65-я си рожден ден, защото вярвал, че когато ти дойде времето да слезеш от сцената, редно е да дадеш път на следващото поколение. Както казал в речта по случай пенсионирането си, той никога нямало да разбере защо някои хора искат да живеят повече от отреденото им време. Той е работил в Националния институт по медицински изследвания в Лондон, когато институтът бил ръководен от Питър Медауър, създателя на еволюционната теория за стареенето. Раф не искал да е като Медауър, който със зъби и ногти се борил срещу пенсионирането си до самия си край. Самият той бил страшно щастлив да се пенсионира, както ми каза, макар да знаех, че се е радвал на много успешна научна кариера. Наред с всичко друго, той е прочут за изследванията си на клетъчния процес, наречена апоптоза. Нашите клетки непрестанно получават сигнали от заобикалящите ги клетки и формират собствените си вътрешности. По някакъв начин тези сигнали ги уведомяват и кога е времето да си отидат. Когато това време настъпи, клетките умират. Клетка, която откаже да умре, може да причини рак, но почти всички клетки се подчиняват на сигналите. Апоптозата е клетъчно самоубийство. Една сутрин го поканих на закуска. Раф е висок, слаб, с посивяла коса и набръчкано лице. Носеше слънчеви очила без рамки, сандали, джинси и стара, удобно износена и избеляла риза с копчета. Никога не беше чувал за Обри де Грей. Когато му показах копия от издаваното от Обри списание изследвания за подмладяването, той разлисти страниците с тънка, съчувствена, разбираща усмивка, която като че ли казваше: «Ех, всички сме били млади». От време на време се разсмиваше тихичко, докато преглеждаше уводната статия на Обри. Прочете на глас: «Стареенето отдавна е сред нас. Идеята, че ще остане с нас завинаги, вече не е сигурна». Ох, изкоментира. Сервирах круасани, купени от близката хлебарница. Когато му се извиних, че ръбът на чашата му е леко чукнат и едно парченце липсва, Раф се засмя и каза да не се безпокоя за това. Англия е страната на чипса, цяло и едно рече. Съзрях възможността да премина към темата, за която се бяхме събрали да говорим, и цитирах Уинстън Хюодън. И пукнатината в чайната чаша отваря пътя към страната на мъртвците. Раф просто отново се засмя, като че ли му бях поднесъл на тепсия идеалния отговор. Той цитира няколко стиха от една от любимите си песни хим, написана от стария му приятел, поета и певец Ленард Коен. Има пукнатина, пукнатина във всичко. Ето как влиза светлината. Докато закусвахме, Раф ми каза, че за него стареенето не е интересен биологичен проблем. По негово мнение, проблемът си е решен. В края на краищата, каза той, хидрата не старее. Той имаше предвид истинската хидра, мешестото животно, скромното същество, живеещо в плитки застояли води и размахващо пипалцата си, а не митичната хидра, чудовището, което Херкулес обезглавил. Запетая, причината хидрата да не старее е, че клетките й не се задържат много дълго. Нови клетки се произвеждат непрекъснато и старите се отлюспват от върховете на пипалцата. Ако всички наши клетки и макромолекули можеха да се подменят непрекъснато, ние също нямаше да стареем, защото повредите, причинявани от оксидантите, щяха да изчезват. Но за съжаление това не става при повечето животни или растения, ако трябва да сме изчерпателни, каза Раф. И съм страшно песимистичен, че повредата от свободните радикали може да бъде спряна или отблъсквана вечно. Това изглежда напълно невероятно. И тази мисъл съвсем не му се струваше депресираща. Имаш съзнанието какъв е животът ти, какъв искаш да бъде и какъв в крайна сметка е станал, каза той.
А дали ще успееш да го направиш такъв, какъвто искаш, зависи главно от късмета. Защото, както разбираш, на теб ти трябват правилните гени, правилната среда. Децата ти не трябва да бъдат сгазени от кола. Просто има безброй непредвидими неща, които са напълно извън контрола ти. Така че в края на живота си ти трябва да отчиташ забавенето на работата на тялото. Защото какво той да правиш, освен ако не си хидра, тялото ти ще започне да забавя работата си. И щом веднъж го осъзнаеш, просто трябва да включиш този край в житейските си планове. Мисля, че е много полезно да си имаш план. Вярно е, че трябва да извадиш штур късмет, за да успееш да го осъществиш така, както си го замислил. Всичко е до късмет. Но въпреки тона, по-добре си имай план. Краят на живота е точно толкова важен, колкото и всеки друг негов етап. Разбира се, това е нещо, от което повечето хора се терзаят. А да се терзаеш цял живот или дори само една трета от живота си е лошо. Не трябва да се терзаеш за нищо. Всичко трябва да очакваш с радост. Вече като пенсионер, Раф се надява да спомогне за популяризирането на някои каузи, в които страстно вярва. Една от най-скъпите на сърцето му е евтаназията. Раф смята, че нашето общество трябва да улеснява хората да умират с достойнство. Нетърпимостта му към защитниците на идеята за безсмъртието и страстта му към евтаназията са настроения, тясно свързани с науката му, макар че когато го попитах дали е така, той отвърна, че работата му върху изучаването на самоубийството на клетките и евтаназията нямат никаква връзка помежду си. Преди няколко години неговият добър приятел Гавин Бордън, издателят на учебник по молекулярна биология на клетката, в чието написване участва и Раф, развил рак. Раф участвал интензивно в лечението на приятеля си и към края, когато настъпила агонията, Гавин помолил Раф да му помогне да се самоубие. Когато родителите на Раф, двама щастливи и успешно реализирани хора, устарели, но били все още в доста прилично здраве, решили, че им е време да си отидат. С благословията на сина си те се самоубили едновременно. Раф ми разказа и двете истории в големи подробности. Понеже евтаназията е незаконна във Флорида, където живеели родителите му, и в Нью-Йорк, където живеел приятелят му Гавин. И двата случая са направо като история на ужасите, адвокати, лекари, какви ли непречки, яд, мъка, принудително задържане, ловна пушка под леглото на инвалида. Когато привърши разказа си, между нас се възцари дълга тишина. Накрая Раф въздъхна дълбоко. Така че ето това имам предвид, като казвам, че трябва да си късметлия. От заровете на съдбата зависи дали ще свършиш като тях. Но сигурно е, че всеки иска да получи някакво уверение, че когато моментът назрее и човек реши да прекрати живота си, той ще може да го направи. Тогава хората спират да се тревожат. Ако ги попиташ, повечето от тях не се боят от смъртта. Страх ги е от умирането, от ужасното умиране. Ето от какво ги е страх. И са прави. Не знам какъв процент от смъртите в днешно време са ужасни, но докато аз бях практикуващ лекар, процентът беше страшно висок. Обзалагам се, че и сега е така. Не мога да разбера защо хората не мислят като мен. Аз лично не искам да си удължавам живота и с секунда. Каза Раф. Не искам и да се връщам назад нито за една година, камо ли пък с 20. Но хората са много по-различни. Спомням си Питър Медаур получаваше инсулт подир инсулт, подир инсулт. Направо беше ужасно. И накрая бе прикован на легло, сляп. И още му съживеше. Раф заяви, че ще се почувства ужасно зле, ако някой му каже, че сега вече ще може да живее 500 години. По депресиращо нещо не мога да си представя. Животът ми е бил страхотен на целият, но повечето от него. Но аз виждам живота на етапи. И целта е на всеки етап да го харесваш, да имаш достатъчно късмет, да си достатъчно здрав, да го живееш с удоволствие и винаги да очакваш с радост следващия етап. И когато пристигнеш там, той не те разочарова, а се оказва много по-добър от предишния. И накрая, това ще включва и смъртта. Защо не? Защо да не живееш живот, в който с радост навлизаш във всеки нов етап, който винаги е по-хубав, отколкото си мислиш, и дори краят е точно те хубав, както си се надявал? Защо това да не ти е целта? Лява двойна английска кавичка. Каза ми, че като малък обичал футбол, баскетбол, хокей на лед, ски, тенис и ветроходство. Сега си е направил списък от стотина неща, които се надява да направи като пенсионер и беше страшно щастлив за всички от тях, включително и за кампанията си в подкрепа на евтаназията и подготовката си за собствената си смърт. Раф направо недоумяваше как може да има хора, които да не споделят неговия пламенен възглед за живота.
Той самият е постигнал максималното във всеки етап на живота си. Никога нямаше да извика, като един от най-нещастните Шекспирови крале, губих време и ето, времето погуби мен едно. Но се съмняваше, че би продължавал да е такъв късметлия, ако имаше, да речем, не 7, а 17 човешки възрасти. И ако живееш с моя мироглед и изведнъж увеличат живота ти на 500 години, ами това вече си е направо нахалство. И Раф се разсмя с смеха на смъртен. Човек просто не може да издържи на такова темпо. Главна буква И. Така, ние се тревожим, че режимът на Аза може да продължи твърде дълго. Това е една от главните причини да въставаме срещу идеята за лек срещу стареенето. Въпросът за желателност е също толкова сложен за нас, колкото и въпросът за изпълнимостта. И после, разбира се, трябва да имаме предвид не само седемте възрасти на човека, но и възрастите на човечеството. И в историята режимите могат да продължават твърде дълго. Това важи за науката и изкуството, при които всяка вълна на велики умове и творци най-после отстъпва пътя на следващата. Немският физик Макс Планк казва, новата научна истина не триумфира, защото си убедил опонентите си и си ги накарал да видят светлината, а по-скоро защото опонентите най-накрая умират и израства ново поколение, запознато с новата истина. Това често се парафразира на науката напредва погребение подир погребение. Повечето младо турци на науката харесват този цитат, включително и Обали де Грей, но като се замисли човек, малко е странно точно той да го използва. След това трябва да видим какво ще означава лекът срещу стареенето за политиката. Ако императорите можеха да живеят вечно, никъде по света нямаше да има свобода. Сега за нас те са само романтични фигури, олицетворяващи, макар и по-мащабно, собствените ни борби напомнящи ни за Ричард II, пето действие, пета сцена. Ситуацията, в която всички се намираме, колкото и да ни се иска да не е така, в Антония и Клеопатра Шекспир поставя кралицата на Нил в една от най-великите смъртни сцени в историята на драматургията. Вечността зовеме, усещам я, казва тя в последната сцена, точно преди да намери змията в кошницата с форми и да я постави върху гръдта си като бебе. На изток един от най-показателните примери за купнежа за безсмъртие в ешелона на властта е император Роди, който за Китай бил това, което Юлия Цезар бил за Римската империя. По време на неговото управление се осъществява най-голямото териториално разширение на Китай по времето на династията Хан. Също като Цезар, той бил даровит писател. Една от поемите му в проза, Есенен вятър, завършва с думите, колко малко са годините на младостта, колко сигурна е старостта. Лява двойна английска кавичка. Според легендата император Роди поставил бронзови статуи на безсмъртни в двореца си и събирал в съдове лунната роса по тях, за да си направи еликсир за безсмъртие. Той наистина управлявал Китай повече от половин век, но остарявал със същата скорост, с която остаревали подениците му и умрял през 87 година. Векове по-късно, след падането на династията Хан, през 233 година, император Мин изпратил главния си шамбелан да превози всички статуи, съдове и другите камъни на предишния император в собствения му дворец. Според легендата статуите плакали, докато ги влачели да ги натоварят на каруците. Тези легенди са намерили мястото си в творбите на най-великите китайски творци и най-вече в творчеството на младия поет Хр. Голям, живял само от 791 до 817 година. Той оплаква невъзможността ни да намерим безсмъртие, без да чувства и капка вина. Поемата му за плачещите бронзови статуи е цялата патос, есенни ветрове и повехнали орхидеи. Песимизмът му няма нищо за амбивалентността, която човек очаква от западен творец, обладан от идеята за първородния грях и който поне наполовина е на страната на деструктивния елемент, защото го намира на дъното на собственото си сърце, пише преводачът и професор по китайска литература А. Ч. Греъм. Ето защо ме е страх от изследванията на стареенето, пише Дейвид Джеймс, геронтолог към Юниверсити Колидж, Лондон, и един от най-изтъкнатите учени в полето на геронтологията. Ако биолозите бяха направили за диктаторите на XXV, същото, което сега могат да правят с кръглите червеи и плодовите мушици да отвояват продължителността на живота и Мао Цзедун сигурно щеше да е още жив. И Мао щеше да е на средата на живота си, както казва Джеймс, и нямаше да се очаква да умре от естествена смърт преди 2059 година. Йосиф Сталин също можеше да е още жив и на власт. Може да се спори, че диктаторите рядко умират от естествена смърт. Но да се дадат много дълги животи на много лоши хора никак няма да е добре за света. Хилядогодишни хитлеровци, хилядогодишни рейхове.
Джеймс често си припомня думите на мъчителя на Уинстън Смит в романа на Джордж Оруел 1984. Ако искаш да си представиш бъдещето, представи си ботуш, смъзващ човешко лице завинаги. Това завинаги, казва Джеймс, е нещото, което биогеронтологичните изследвания имат потенциала да постигнат. Главна буква – Р. Режимът на Аза може да продължи прекалено дълго, както и режимът на владетеля. Можем дори да се тревожим за режима на животинските видове. Една сутрин, докато пишела зад бюрото си, Вирджиния Улф видяла мишка да умира на перваза на прозореца й. Тя като че ли и казвала: «О, да, смъртта е много посилна от нас. Ние вече сме пренаселили голяма част от планетата. Едем толкова повече, отколкото ни се полага, че идните поколения ще наследят едно много лошо място за живеене. Ако лекът против стареене попадне първо в ръцете на богатите, както винаги става, тогава несправедливостта в живота може да стане абсолютно неудържима. Как светът на имащите и нямащите ще продължава да се върти, ако имащите ще живеят по 1000 години, а децата на нямащите ще умират от глад още преди да са навършили и 5? И какво ще стане за останалия жив свят? Дали животните на планетата, другите живинки, ще имат още по-малко? Улф съжалявала мишката на перваза. Поетът Робърт Бърнс оплаквал полската мишка, покусена от ралото му. Колко често ще се спираме, за да погледнем отвън носовете си или за да бутаме ралото, ако сме загубили тази основна връзка с останалата част на живота, която и сега е толкова тънка, и се освободим от оковите на старостта? Ние искаме добър дълъг живот. Искаме още и добър живот. Трудно е да се види как представителите на нашия животински вид могат да имат и двете, ако все повече и повече от нас ще трябва да се задоволяват с все по-малко и по-малко. И въпреки това, приключението да живеем още 500 години на планета, претоварена като нашата, може да се окаже, ако не друго, то поне противоотрова срещу скуката. Може би, просто може би, ние ще стъпваме полеко върху Земята, защото всеки от нас ще запазва едно тяло, един комплект човешка екипировка, вместо хората непрекъснато да се подменят. В този смисъл, ако живеехме по 1000 години, щяхме да се отнасяме много по-сериозно към опазването на околната среда. Може би щяхме дори да се развиваме по-бързо като вид, ако живеехме достатъчно дълго, за да плащаме със собствената си кожа за греховете на човешкия род към природата. Но когато говорим за здравето на тялото и за здравето на планетата, имаме работа с неща, които трудно се спогаждат. Хората на от кожата навътре, молекулярните биолози, изследователите на интериора, се тревожат за тялото. Хората на от кожата навън, еволюционните биолози, изучаващите останалата част на живия свят, се тревожат за биосферата. Те се тревожат за нещата извън тялото. А ние, в крайна сметка, имаме нужда и от двете. Няма да сме задълго на този свят, ако и двете не са здрави. Макар че е написано в друга връзка, в статиите на теоретика на еволюцията на стареенето Уилям Хамилтън има един прекрасен пасаж, описващ нашата ситуация, може би най-интересното нещо, което ще изскочи от осъзнаването на възможния конфликт вътре в генома, е философско. Ние виждаме, че не сме дори принципно завършена цялост, като каквато ни виждат някои философски школи. Може би това ни е известна утеха, когато сме изправени пред агонизиращо трудни решения, когато не можем да видим смисъла на решенията, които взимаме, когато горчи вината на гражданската война като че ли избухва в най-дълбоките кътчета на сърцето ни. А освен това има решения, зависещи от самия човешки геном. В Евангелието от Лука Христос пита: «Па и кой от вас, грижейки се, може да придаде на ръста си един лакът?» В новата международна версия на Библията този въпрос е променен на: «Кой от вас, грижейки се, може да придаде на живота си един час?» И Христос допълва с втори въпрос: «И тъй, ако и най-малкото не можете направи, защо се грижите за другото?» Едно за древните хора лакътят било разстоянието от веждата до върха на средния пръст, около 50 см. Сега живеем в ера, когато наистина можем да придадем малко, макар и не чак цял лакът, на ръста си, с помощта на човешкия растежен хормон. Той придава сантиметри към ръста на хиляди много ниски деца всяка година. По същия начин, по времето на нашия живот или на живота на тези деца, ние може да се научим как да прибавяме години към живота си, като забавим стареенето. Странното е, че още от 1990 година, насам хормонът на човешкия растеж се е приемал именно с такава цел. Няма твърди доказателства, че методът работи. Но дори и без доказателства, той се продава от компаниите за препарати срещу стареене, кръжещи като соколи и с интернет, и се препоръчва от спорната Американска академия за медицина против стареенето,
Макар че биогеронтолозите отхвърлят и академията, и твърденията й, какво ще стане, когато се появят истински хапчета против стареене, преминали успешно през клинични изследвания? Както биоетиците вече са започнали да забелязват, това е проблем, който ще направи всички етични дебати до момента да изглеждат направо жалки. Какви биоетични проблеми са ни занимавали в последните 20 години? Стволовите клетки. Клонирането. Генната терапия. Защитата на неприкосновеността на генетичната информация. Стероидите. Всички тези проблеми са важни сами по себе си, но всичките ще се окажат вторични при трансформирането на обществото и човешката натура, наложено от значителния успех в увеличаването на очакваната продължителност на човешкия живот. И тогава на масата ще се постави въпросът за промяната на самия геном. Ще прибавяме или примахваме гени, за да удължаваме живота си, докато дойдем до точката, от която връщане няма, защото никое живо човешко същество, колкото и дълго да живее, вече няма да е човек, в сегашния смисъл на думата. Тогава няма да има бягство от луз. Режимът на аза, режимът на владетеля и режимът на животинските видове. Ако искаме да оцелеем, за да се радваме на голям къс от бъдещето, здравето и щастието ни ще зависят в огромна степен от късмета ни с горните три неща. Всички го знаем и то е част от радуващите се потоци на надежда и ужас, които изпитваме, като слушаме инженерите на дълголетието. Това е побъркан режим, който се опитва да се направи безсмъртен за сметка на всичко друго около себе си. Ненормален, също като режима, който се отказва от живота и го захвърля на бунището. Може дори да има някои скрити прилики между учените на откожата навътре, опитващи се да победят стареенето и смъртта, и учените на откожата навън, които са готови да оставят естествения свят да ги завладее и да прави с тях каквото си поиска. И волята за господство, и желанието за подчинение могат да стигнат до чиста лудост. Сред всички анали на подчинението на природата в писанията на натуралистите, есето на Хамилтън какво ще е погребението ми и защо вероятно е най-крайното. По свой начин то е и много красиво. Във завещанието си ще оставя пари тялото ми да бъде пренесено в Бразилия и онези гори, пише Хамилтън. Тялото ми ще бъде положено така, че да е защитено от опосуми и лешояди, точно както вардим кокошките си. Тялото му ще бъде поставено в гъста клетка, която не допуска поедри животни, хранещи се с мърша. Вместо тях, той завещава тялото си на брамбарите Капрофенеяс. Те ще влязат, ще долбаят, ще се хранят с плътта ми, и под формата на техните и на своите деца аз ще избегна смъртта. Никакви червеи, никакви мръсни мухи, аз ще бръмча в зализа като огромна земна пчела. Ще бъда много, ще бръмча като ято мотоциклети, ще се нося във въздуха, много летящи тела в бразилската джунгла под звездите, издиган от тези прекрасни и несръснали твърди криле, които всички ще сме разперили над гърбовете си. И накрая аз също ще засияя като виолетов земен бръмбър, скрит под камъка. Главна буква – П. Проблемите с безсмъртието са безконечни. Мисълта за него ни довежда до директен сблъсък с проблемите на самото време, безформените проблеми, които никога не сме разбирали и може и никога да не успеем да изразим с думи. Способността ни да съществуваме във времето може би налага да сме смъртни, макар че ние го разбираме толкова, колкото и рибата разбира водата. Това, което наричаме поток на съзнанието, може да зависи от факта, че сме смъртни, по начини, които дори не можем да проумеем. Малко преди смъртта му посетих изтъкнатия молекулярен биолог Джошуа Лидерберг, който към края на живота си се бе решил да помага за напредъка на геронтологията. Като млад е работил в областта на генетиката, за което му е присъдена Нобелова награда. Вече прехвърлил 80-те, той бе станал главен научен съветник към фондацията Елисън, която, с негово съдействие, стана една от най-големите световни частни организации, подкрепящи геронтологичните изследвания. Срещнахме се в офиса му в университета Рокфелър, на който преди е бил президент. Погледът му беше все така жив и буден, но стъпките му вече бяха немощни. Подпираше се на бастун, когато заобиколи бюрото и се ръкува с мен. Брадата и осанката му му придаваха вид на равин, равин я имало и в двете му фамилни линии и майка му може да проследи семейното си дърво през дълга поредица равини и ученичак до Довбер, магидът от Межерич, великият магид, който презвия и в повел хасидите на източна Европа. Дълго ли живял магид? Попитах го. Нямам представа, каза той безцеремонно. Ели Визел сигурно знае. Лидерберг каза, че никога не се е палил по идеята да изтъкваш потеклото си, като проследяваш родословното си дърво. Хубаво, връщаме се назад. Стигаме до Матусел и после какво?
Лява двойна английска кавичка. Заговорихме за еволюцията на стареенето и скоро нагазихме в дълбоките води или всъщност в плитките води, понеже в разговор като този човек разбира колко плитки са всичките ни правила и възприятия. Не мога да разбера какво точно ще се съхранява, когато ми говориш за безсмъртие. Попита Мели Дерберг по едно време. Искаш да замразиш идентичността си или искаш да умреш само малко, за да дочакаш иновациите да се появяват полека-лека? Лява двойна английска кавичка. Нещо от те помира всяка секунда, каза той, както невроните си отиват един по един. И известен брой неврони също се раждат всяка секунда. Това е част от невронния оборот. И всички наши спомени се менят от секунда на секунда. Ако можехме да го направим, колко точно от всичко това трябва да съхраним? Лява двойна английска кавичка. Изгледаме сериозно и продължително. С други думи, колко точно безсмъртия искаш? Лява двойна английска кавичка. 12-та глава. Вечните да ай на е. Главна буква на. Е отдавна имахме работна закуска за Рик Рот, холивудски сценарист, който има къща край брега в Малибу. Току-що бе завършил сценария за филм, описващ историята на човек, роден стар, който с годините става все по-млад и по-млад и живее 7-те човешки възрасти в обратен ред. Сценарият е вдъхновен от късия разказ «Любопитният случай на Бенджамин Бътън», публикуван от Скот Фицджералд в списание «Колиърс» през 1922 година. И също включен в книгата му «Приказки за ерата на джаза». Новороденият Бенджамин прилича на 70 годишен, библейските 70 години, и баща му го нарича Матусал. Чак на смъртния си одър Бенджамин най-после е бебе, светът му е непонятен, точно колкото непонятен е и за най-старите старци, без зъби, без очи, без слух, без всичко. Къщата на Рот е построена на самия бряг на Тихия океан. Минаваш отзад, слизаш по стълбите и веднага трябва да си събуеш обувките. След препечените гевреци и кафето взех назаем дни бански гащета и отидох да поплувам сам в океана. Рот вече беше на горния етаж. Тръкаше по компютърната клавиатура и сърфираше из мрежата за материали по следващия си проект, но аз изпитвах нужда да вляза във водата и да остана насаме с мислите си. Дъното пропадна под краката ми само след няколко стъпки. Водата ме заля мигновено. Проверката за първокласната интелигентност е способността да държиш в съзнанието си две противоположни мисли едновременно и пак да продължаваш да функционираш, пише Фицджералд в един от дневниците си. Според този стандарт самият факт, че сме смъртни, не се побира в ума ни. Ние не можем да го държим в съзнанието си, макар че никога не спираме да се опитваме. През целия си живот ние с огромна изненада откриваме, че остаряваме. Дори и като цивилизация, ние сме простодушни. Мечтата на утопичната наука, лекът на лековете, това е една идея, която се побира в ума ни. В фантазиите на Франсис Бейкън за новата Атлантида, една от първите научно-фантастични истории, той описва новия фундамент, най-благородният фундамент, съществувал някога на Земята, компания от блестящи умове, изследващи и откриващи как работят нещата. Краят на нашия фундамент, декларира разказвачът на историята в фантазията на Бейкън, е познанието на причините и тайните движения на нещата и разширяването на границите на човешката империя, така че всичко да бъде възможно. Бейкън се надява яркото слънце на новата Атлантида да изгрее в новия свят и да донесе зората на вечната младост. Ние живеем с този лъч надежда навсякъде по света, от изток до запад или както Джон Бдейк се изразява, мерската ни надежда, че науката ще ни спаси. Когато слънцето грее, ние мечтаем за перфектно познание, неостаряващи тела, утопични икономики. Най-свестните хора, най-добрите и най-умните, се хващат на модни капризи, които по дефиниция са обречени. Яж повече, тежи по-малко. Пазарът ще върви само нагоре. Надигащият се прилив ще вдигне всички лодки с помощта на невидимата ръка. Дори повече. Ние знаем. Ние смесваме духовните, анатомичните и финансовите съвети, мъдрата литература и медицинската литература. Когато четем в Упанишадите, има 101 артерии, водещи до сърцето, една от тях пробива короната на главата. Който тръгне нагоре по нея, постига безсмъртие, повечето от нас сме наясно в чие господарско царство плуваме. И въпреки това купуваме хиляди книги, които объркват вътрешното ни чувство за посока, и когато се опитаме да открием чрез тях пътя нагоре, ние се откъсваме от проблемите тук, долу. Антиутопична наука, кошмарът на абсолютната катастрофа, това е друга идея, която държим в ума си, само че не едновременно с противоположната. Напливът на чувства около проблема, че сме смъртни, е толкова прост и повтарящ се,
че изненадите ни на мъка и радост непрестанно се подновяват като прииждащи и отдръпващи се вълни. Да държим в съзнанието си двете противоположни мисли ни е абсолютно непосилно. Но какво ни кара да се надяваме, че светът се подава на абсолютно усъвършенстване от кожата навън и от кожата навътре? И какво ни кара да се отчаиваме, че изобщо има възможност за някакви смислени подобрения? Защо вечно трябва да е или едното, или другото? Защо съдбата ни трябва да е по-проста от физиологията ни? Обратно на твърдата земя в Малибу, Рут ми разказа как е адаптирал историята на Бенджамин Батън и как Брад Пит се съгласил да играе ролята, а Кейт Бланшет да играе ролята на любовта на живота му, как екипът, отговарящ за специалните ефекти, успял да покаже Брад Пит като бебе, родено с бръчки и как той постепенно с времето се подмладява. Когато казах на Род върху какво работя в момента, той рече, че е очевидно, че биологията скоро ще ни направи безсмъртни, след 20-30 години. Не помня колко точно години каза, но бяха малко. Лекът против старостта е вече толкова близо и въпросът вече направо си е решен, така че дори не е интересен. Вече знаем толкова много, че безсмъртието е неизбежно. Всеки, който е наясно с силното ускорение в развитието на науката, би трябвало да мисли същото. Ти не мислиш ли така? Попита ме. Ти не мислиш ли? Лява двойна английска кавичка. Главна буква – З. А викторианския критик и философ Томас Карлайл двете противоположности в живота са духовни – вечното да и вечното не. Неговото голямо да означава вяра в Бог и всичко праведно, свято, справедливо, трансцендентално добро в света. Неговото не означава адът на злото, неверието, всичко духовно увехнало или мъртво. Душите ни трябва да направят избора между вечното да и вечното не. За нас или поне за хората в моята среда, когато споровете се разгорещят, най-големите противоречия в живота обикновено са от материално естество. Ние не спорим много често за вярата ни в отвъдния живот, но понякога водим яростни дебати за изпълнимостта и желателността на още 50 допълнителни години тук на Земята. И отговорите отново клонят към да или не. Често се случва семейните двойки да са на противоположни мнения по този въпрос. Веднъж на една официална вечеря в Принстън попитах един известен писател и жена му дали биха искали да живеят 50 години допълнително. На жената идеята и се видя отблъскваща, мъжът смяташе, че това ще е страхотно, стига да може да продължава да си играе с внуците си и да си кара колелото. Той погледна жена си с нежност, която странно приличаше на извинение. Ерик Рот и жена му, Дебра Гринфилд, също дадоха противоположни отговори. Но той е сценарист на филм за подмладяването, а тя е адвокат, току-що завършила специализацията си по биоетика, което едва ли е изненадващо. Най-екстремният случай, на който съм се натъквал в живота си, е този на Обри Аделейт. Също като Обри, Аделейт носеше прости стари хипарски дрехи, преживели много пранета. За разлика от него обаче, тя отдавна е загубила и последния грам професионална амбиция. Бе отказала да участва в надпреварата за научно оцеляване под девиза «Ако не публикуваш, си мъртъв». Когато я видях за пръв път, тя току-що бе прекарала цяла година да повтаря нечия пропаднал експеримент с ген на плодова мъха, наречен Скент, като откривала и поправяла грешките му, така че колегата й да може да публикува изследването си. «Аз съм добър учен, но вече нямам кариера», каза тя усмихнато. Повечето американци се грижат добре за зъбите си, но тя, изглежда, съвсем бе изоставила своите и повечето от тях липсваха. Няколкото останали бяха кафяви от тютюн. Тя изглежда не изпитваше носталгия нито по изгубеното си служебно положение, нито по изгубените си зъби. По цял ден си седеше на малкото бюрце под готическото каменновито стълбище и решаваше вечните проблеми на учени, чието проекти са ударили на камък. Докато работеше, палеше една от друга всякакви цигари и парламент, Палмал, Мърлборо, Камел, Лъки Страйк, всичките без филтър. Обри много обичаше Аделейт и една от големите тъги в живота му бе, че тя не проявяваше интерес към безсмъртието. Често сам виждал как твърдото му бледо лице омеква като топъл алабастър, когато погледне към жена си. Не мога да постигна никакъв напредък с нея, каза ми тъжно. Изпитваше най-горчив яд, че не може да я накара да промени мнението си. Докато за другите хора не ми пука. Изборът си е техен. Обри е взел мерки, ако умре без време, главата му да бъде замразена, за да бъде съживена, когато изгрее денят на вечната младост, и вечер, докато се хранят, той се опитва да увещае и жена си да направи същото. Когато опре до здравето ни, повечето от нас намират начин да разрешат вечното да и не.
Независимо дали очакваме вечен живот или каквото и да било малко подарено ни време, ние се стараем да се грижим за себе си. Склонен съм да мисля, писал Декарт до свой приятел, че сега съм много по-далеч от смъртта, отколкото бях в младостта си. Казали на един свой гост, английски философ, че макар да не може да обеща да направи човека безсмъртен, той бе съвсем сигурен, че е възможно да увеличи продължителността на живота до тази на библейските патриарси. С други думи, до 1000 години. Но въпреки това, когато Декарт посетил младия Блез Паскал в Париж през 1647 година и го намерил болен в постелята, какво му предписал? Да си лежи в леглото, да си почива и да яде супи. По принцип, както се вижда в едно от писмата му, Декарт можел да разбере работата на тялото до последния дребен детайл. И въпреки това, признава си той, не знам дори толкова, че да мога да излекувам и най-обикновена простуда. Ленард П. Гуарент е от Масачусетския технологичен институт, който развъжда матусалски дрожди и червеи в лабораторията си. Всяка вечер, като се прибере вкъщи, пие мултивитамини. От обикновените таблетки. Също и витамин D. И половин таблетка аспирин. Той не приема ресвератрол, веществото в червеното вино, открито в лабораторията на Гуарент, е лекарството, което храни онези дрожди в лабораторните стъкленици. Уебсайтовете вече продават ресвератрола като лекарствена добавка за удължаване на живота. Рекламите им изскачат навсякъде, дори до философско есе за приемането на смъртта, до свещеническа проповед за отвъдния живот, до блога на някой изтощен от грижи по умиращи служител в местния хоспис. Продава се дълголетие. Отпусни се. Поеми дълбоко дъх. Ние имаме отговора, който търсиш. Гуарент те казва, че ще си помисли дали да прибави ресвератрол към дневните си таблетки, ако и когато се докаже, че това вещество наистина ни помага, когато са изчислени безопасните дози и когато можеш да си го купиш от аптеката без рецепта. Антиоксидантите и другите тем подобни нищо не помагат, казва той на приятелите си. Това е най-доброто и най-лесното да се каже. До сега никое лекарство не е демонстрирало, че удължава живота. Убори ме, ако можеш. Как се грижим за здравето си оказва влияние на продължителността на живота ни. Макар че гените са важни, откъдето и старата поговорка «избирай си добре родителите», поведението е още по-важно. Изследванията на еднояйчни близнаци показват, че над 2/3 от факторите, влияещи на продължителността на живота ни, зависят от обстановката, и обстановката, стига да имаме правото на дума, стига да имаме правото на избор, е това, което ние сами правим от живота си. Но общо взето трябва да правим това, което сме си знаели от векове. Слушай внимателно какво ти казват за безсмъртието, но после си сготви хубава здравословна супа. Една дълга статия, обобщаваща последните изследвания за стволовите клетки, завършва с думите: най-добрият съвет продължава да си остава умереното хранене и умерената физическа активност. Том Къркот, в предговора към книгата на Реймънд Кърцвейл «Фантастично пътешествие, живей толкова дълго, че да живееш вечно», отбелязва, че повечето му съвети за здравето са нормални, разумни и отдавна познати. За да се радваш на фантастичното пътуване в бъдещето, придържай се към истинското и изпитаното. Къщата, в която живеехме по време на летния ни престой в Англия, с малката предна градинка и глицинията, надвиснала над вратата, като че ли да каже винаги ще има една Англия, бе собственост на мой стар приятел. На времето се бе занимавал с книгоиздаване и в момента пишеше собствен роман, но сега почти не мърдаше от къщи. Животът му бе като кръстоска между съвременния баща мечте и идилията на стария английския джентълмен. Библиотеката му бе пълна от пода до тавана с най-великите книги на света, но също и с най-новите книги за инструкции как да живеем вечно. Хранеше се здравословно, поддържаше се във физическа форма, беше изключително начетен, но също така всеки ден пиеше по дози на хапчета против стареене, доставени директно от Флорида. Една сутрин се заприказва за старостта с най-малкия си син, който скоро щеше да навърши 9. Каза му, че вече знаем толкова много, че всички ще живеем до 120 години, поне. Същия ден планираше да обядва със свой приятел, който има нужда от утеха. Към 10 часа сутринта започна кроса си от къщи към фитнес залата. На няколко крачки от входа и се струполил, сякаш ударен с умрук. Получил сърдечна атака. Линейката е дошла само след няколко минути, но той вече бил мъртъв. Да пием ли вино за здраве? Не е ясно. Да пием ли червено, а не бяло вино? Не е ясно. Да си купуваме ли ресвератрол на таблетки? Ако искаш да живееш достатъчно дълго, докато медицината се научи как да те спаси, придържай се към това,
което в момента медицината знае добре как да прави. Здравословно е да помним къде сме в цялата схема, във великото пътуване на кервана. Обри приключва книгата си Край на стареенето с думите: храни се добре, бъди физически активен и подкрепяй фондация Матусал. Той очаква с нетърпение да стисне ръката ти някой ден в далечното бъдеще, когато тъмният призрак на чумата на старостта ще бъде прогонен от слънчевите лъчи на вечната младост. А това доста се доближава до здравословния съвет, който Декарт дал на Паскал. Веднъж, след като Зобри посетихме работното кътче на Аделейт, ние се изкатерихме на покрива по тесните вити стълби. Аделейт често идва тук да пуши сред ветропоказателите на Кеймбридж, пителът, рибата, бронзовият купол, външните тръби, каменните кули и грозните високи сгради, приличащи на увити в домакинско фолио манджи, готови да бъдат напъхани в фризера. Тя пуши в градината си на покрива, състояща се от няколко много дребни калени саксияки. Изпочихме се там, борецът за безсмъртие, генетикът и журналистът, възхищавайки се на същите прости растения, които смъртните са прилагали за същите проблеми в продължение на хиляди години, листата, които може и да са помутнали малко, сокът, който поне не е навредил. А това е алоэ вера, каза Аделейт, балсам за горкичките ми ръце. Главна буква – П. Олето на геронтологията също е разделено между да и не. Стареенето завинаги ли ще бъде с нас или не? Трябва ли геронтолозите да се опитват да го излекуват или просто да се опитат да направят последните години от живота ни не чак толкова ужасни? Дали учените, изследващи смъртта, са бедните братовчеди по периферията на медицинската наука или работят в посока към спасението на света, строейки кладенеца на младостта? Геронтолозите не са единодушни дори по въпроса дали стареенето е единен проблем. Ледерберг веднъж ми каза: аз все още не съм решил за себе си дали има биология, която може да бъде наречена стареене, различна от това, което наричаме биология на развитието от една страна и от друга. Не знам как точно да се изразя, дали стареенето просто не са инциденти на съществуването. Ако не друго, камиона ще те сгази. С известна вероятност. Това може да се изчисли статистически и то също е част от стареенето. С други думи, има инциденти, които могат да оцелят тялото отвън, инциденти, които да го оцелят отвътре, инцидентите на метаболизма. Ръждясване, каза просто Лейдерберг. Ако това е стареенето, ако стареенето не е нищо друго, освен натрупване на всички тези инциденти, тогава всяка медицинска програма, от педиатричната до гериатричната, е кампания срещу стареенето, също като правилата за безопасност по пътищата. Настоящите спорове в геронтологията може да изглеждат малко в страни от полето на метафизическото и повече в полето на методологическото. Може да станем свидетели на помирението между радикалните и консервативните геронтолози. Някои от водещите учени в това поле, включително Робърт Бътлер, първият директор и основател на Американския национален институт по въпросите на стареенето, който сега е 82 годишен, по-настоящем са си поставили за цел да удължат очакваната продължителност на човешкия живот с 7 години. Един от лидерите на това течение, Дан Пери, смята, че изворите на научно знание, способни да конструират нови измерения на живота, здравето и дълголетието, чакат да бъдат каптирани през ксиви. Точка. О, извор на Гилгамеш. Ана Мария Гуерво, експертът по лизозомите, си сътрудничи с Дейв Шулцер, невроучен в Колумбийския университет. Гуерво и Шулцер работят върху начини да приложат лизозомите да се справят по-добре с буклука, причиняващ невродегеративните заболявания. Шулцер казва, че той и повечето медицински изследователи продължават да смятат, че е поспешно да се работи върху лечението на специфични болести като аутизъм, шизофрения, болест на Хантингтон и на Паркинсон, отколкото да се работи върху стареенето. Това е бил световният възглед през целия му живот, казва той. Стареенето продължава да е по-скоро естествено за човека. Но дали винаги ще е така? Вероятно не. По същество, под какъвто и бряг да се бият, всички работят върху лек против стареенето. Ян Вик, декан на факултета по генетика в медицинската школа Алберт Айнщайн и уважавано име в геронтологията, недоумява защо колегите му са толкова непреклонни, че не е възможно да излекуваме стареенето. Това е късогледство, казва Вик. Когато изучаваме проблема с стареенето и търсим начин да забавим процеса, да предотвратим страданията на старческата възраст, ние правим това, което сме се надявали науката и медицината да правят от самото начало и да продължават да правят за нас всеки ден от живота ни. С какво тогава едната цел да е по-различна от другата? Вик смята, че е възможно да увеличим значително продължителността на човешкия живот и то скоро.
В телата ни има толкова много кусури благодарение на това, че в процеса на еволюцията сме развили тела за еднократна употреба. Кусури, които може да сме способни да поправим чрез интервенции от рода на предлаганите в указания за манипулиране на незначително остаряване. Умно. Бебетата, родени през 2030 година, може да имат средна продължителност на живота от 120 години и все пак да доживеят и до средата на следващия век. Всеки път, щом се срещна с него, вик ми се жалва от песимистичния възглед за стареенето. Само си представи какво ще стане, казва ми, ако хората в Националния институт по рака вземат да обявят, ние не искаме да излекуваме рака, само искаме да направим последните видни малко по-приемливи. Ами няма да стигнат далече. Но виж ги ти, възмущава се Ян, точно това ни казват в Националния институт по въпросите на стареенето. По негово мнение, Обри е така масивно обстрелван от геронтолозите, защото той е първият, обявил война на стареенето, пряко и убедително, в днешния момент. Ето защо толкова много, особено по старите геронтолози, са бесни на Обри, казва Вик. Той в известен смисъл направо ги отвия с парцалите. Онзи ден Вик ми написа следното: струва ми се, че на теб ти е потрудно от мен да повярваш, че наистина ще го постигнем, а аз тук само ченият. По много въпроси не съм съгласен с Обри, но мисля, че е абсолютно рационално да очакваме, че ще можем да победим стареенето. Докато неговите идеи често са умни и той си познава добре материята, аз, също като теб, смятам, че Обри е страшно интелигентен. Той не вижда малките камъчета, които ще преобърнат кулата. А тези малки камъчета в науката са причината аз да съм днес, през 2009 година. Запетая там, където очаквах да съм през 1989 година. Той не вижда скритите проблеми, възпрепятстващи успеха на едно научно изследване. Вик смята, че главното препятствие пред успеха ни е акумулирането на мутации в старещите ни клетки. В наскоро публикуваната си книга «Стареенето и геномът» Вик защитава тезата, че тази камара мутации ще е стената, в която накрая ще се блъснем. Това ще е крайният предел на живота, пише той. Геномите не могат да бъдат очистени от цялата генетична повреда, защото е в природата им да се променят и да предприемат мутации. А да забраним на геномите да се променят е все едно да се бъркаме в логиката на самия живот. Обри не единственият, опитал се да мине по краткия път. В сардоничния си роман «Елементарните частици» френският новелист Мишел Холебек си представя молекулярен биолог, който скоро ще открие начин да промени генетичния ни код така, че той повече да не мутира. Резултатът ще бъде нов клониран вид, който ще живее вечно в идеално спокойствие, без войни, без секс, без идентичност, без перверзии, стареене или болести. Вик намира този сценарий за забавен. Той заключава в книгата си: аз мисля, че повечето от нас биха предпочели да живеят малко по-кратко, с несъвършеното си тяло и старещия геном. Главна буква – П. Още преди 1000 години китайският литератор Сема Гуан оценил високо един стих на поета Ли Хаер Голям, умрял няколко столетия преди него, през 817 година. Запетая на възраст 26 години. Ученият писал: стихът на Ли Хаер Голям, ако раят можеше да изпитва страсти, той също щеше да устаре и е несравним. Ученият също така отбелязва, че негов поет-съвременник, Шер Голям Иниен, е отдел почит на този прекрасен стих с друг, не по-малко достоен, който хората смятат за добър съперник, ако Луната не мечташе, винаги щеше да е пълнолуние. През 1760 година, втори китайски литературовед Уан Чай изразява противоположно мнение: разсъждавал съм дълбоко върху двата стиха. Те показват цялата разлика между естественото и принудителното, между тях не може да има сравнение. Капките лунна руса на хан отдавна са отминали, заедно с съдовете, статуите, династията и поетите, но хората продължават да читат тези древни стихове и да разсъждават върху значението им. И това е най-близкото до безсмъртието, което всеки смъртен може да се надява да постигне, както поетите вечно ни напомнят. Теофил Готие пише: самите богове умират, но поезията, посилна дори от бронза, надживява всичко. В известен смисъл на всички ни е дарено да побеждаваме времето в смъртния си живот. Любовниците го знаят. Те го усещат в дълбините си, едновременно смъртни и безсмъртни. Двойките го изпитват дори в най-обикновеното си ежедневие, в непрекъснато обновяващия се избор, в свободно даденото обещание. В самата жертва, във вечността, колкото и странно да звучи. Тук всички плуваме в същия океан, вярващите и невярващите в безсмъртието. Който знае това, винаги се наслаждава на царството небесно, както пише в Упанишадите.
Главна буква В. Ярата на Обри, че всички ние, всички смъртни на космическия кораб Земя, сме на път да излетим, е непоклатима. Обри, стегни се. Казах му оня ден, когато той отново настояваше пред мен, че можем да достигнем втора космическа скорост по време на собствения си живот, че всички вече излитаме към вечността. Никакво стегни се, каза той сурово. Искаше да знае какво ме кара да мисля, че не можем да го направим. Какво ме правеше толкова сигурен, че не го правим сега? Той ме изгледа яростно като брадът пират, без капка колебание в очите. Изглеждаше абсолютно непоклатим. Самият той вече остаряваше, на силното слънце сребърни нишки проблясваха в кестенявата му брада. Първите бръчки, първите старчески петна, бе започнал да се разделя с фондация Матусел, сега ръководеше фондация Умно. Безсмъртието бе каузата, на която той бе посветил младостта си. Когато всичко свърши, каза ми той, и някой успее да намери начин да подмлади мишка, ще се пенсионирам в Мадагаскар. Мадагаскар? Лява двойна английска кавичка. Честно казано, достатъчно се напатих от това. Помня как за пръв път се натъкнах на необичайното име на Обри. Попаднах на много кратка препратка към него в интернет, една от първите му публикации. Изпратих му имейл, той ми отговори със скоростта на светлината и много скоро се озова на стола в офиса ми, с бутилка бира в ръка, казвайки ми, че можем да живеем вечно. Предупредих го, че не приемам идеите му за чиста монета. Казах му го още първия ден и много пъти след това. По пътя за Равена той приличаше толкова много на Исус, напредвайки по хълма, че му казах, че не съм му апостол, че аз и той не сме от същата вяра. Цитирах му една от старите еврейски поговорки. Езмих ест шейзър, лазринен оберденборд. Ако ще едеш свинско, нека поне да покапе по брадата ти. Дясна кръгла скоба. Ето защо говорих с него, а не с конвенционален геронтолог, казах му. Обри се разсмя. Ако ще гарга, Дерошева рече. Чудесно. Лява двойна английска кавичка. Обри каза, че съм луд да се съмнявам в него или луд, или несериозен. Понякога форелът самият ми вид го караше да подскача, докато си седях там учтиво усмихнат и трезвен пред чаша кафе. Това е тъпло. Викаше той като някакъв адвокат, който едва се е понаучил да сдържа емоциите си, размахвайки ръце и извисевайки гласа си с поне половин октава. Промили са ти мозъка. Няма друго обяснение. Лява двойна английска кавичка. Междувременно, от високия стол в края на бара, онзи стар кеймбриджки чешит продължаваше да ни зяпа, оня с фиксирания поглед на шапкаря от необикновената закуска в страната на чудесата, като че ли казваше, и двамата сте кой от кой пооткачени. Какви той да ги дрънкате, само вие си се разбирате. Аз продължавам да мисля, че няма да доживея до деня на последната ни нощ, когато зората на нашето безсмъртие ще настъпи с плача на пълните. Мисля, че последната ни среща в орелът изясни нещата между нас. За биологията знам много повече от теб, заяви Обри абсолютно убедено, докато късното следобедно слънце хвърлише апокалиптични оттенъци по лицето му. Така че всякакви заключения, почиващи на тази база, са чисто и просто нелогични. Ти просто си предпочиташ собствените неинформирани спекулации на небиолог пред биолога. И въпреки това сега, когато съвместното ни пътуване приключва, аз изненада усещам, че се колебая. Сигурно съм наполовина на страната на дявола, без да го съзнавам. Един от най-хубавите ми спомени за Обри, когато платихме и си тръгнахме от кръчмата, продължавайки да разискваме темата по старите кълдърами и плочници. Обри ми показа Тринити Хол, където бил студент, където се научил да кара с прът плоскодънна лодка и където стълбата надолу към реката се клатела застрашително. Извини ми се, че така ми се сопна форелът. Простихме си взаимно недоверието. Той ме изпрати почти до гарата, под летния английски дъжд. Желая ти всичко най-добро и късмет. След сбогуването Обри литна като стрела. Закъсняваше за вечеря, бе обещал на Аделейд да си бъде у дома в 7. Завтече се по тоя стар кълдърам като щур 12 годишен хлапак. Благодарности. Главна буква О. Брида Грей с удоволствие и щедрост ми отдели много време, макар че от самото начало му казах, че не пиша като негов апостол. Много съм му благодарен. Ник Леман, декан на журналистическия факултет към Колумбийския университет, ми даде едногодишен отпуск за написването на книгата. Стипендия от фондация Джон Саймън Гугенхайм направи тази година възможна. Ерик Кандъл, Арни Ливай, Пол Нърс, Мартин Раф, Франк Рутман и Харолд Вармас ми дадоха съвети и ме поощриха в самото начало. Джон Бонър, Стюарт Файерстайн, Филип Китчер, Ник Леман и Майкъл Шапиро прочетоха първите чернови.
Джуди Кампези, Джон Финкелштайн, Стив Хелфанд, Мартин Рафиянвик прочетоха късните чернови. Много благодарности на всички тях за предложенията и поправките. Десетки учени и научни любители посветиха време да ми помогнат, макар че не всички имена се появиха на страниците на тази книга. Специални благодарности на Мартин Акерман, Ричард Коен, Ралф Гринспан, Маргарет Холуей и Нил Патерсън. Фей Шопен ми помогна с проучванията, особено в Кеймбридж. Продължавам да й дължа почерпка. Феко Дан Халпърн видя възможностите на книгата и чакаше завършването и търпението на Йов. Когато Мат Уейланд се присъедини към Еко малко преди година, той се захвана да работи ден по дир ден с книгата и автора и... Мат беше като добрия пастир, извеждащ главите на книгата от слепите ми полета. Без него книгата нямаше да изглежда по... този начин. Агентката ми, Кейти Робинс, бе чудесна, както винаги. Късмет ли я съм да работя с нея из отличния и екип. Синовете ми, Аарон и Бенджамин, бяха страшно заинтриговани от проекта още от деня, в който Бри де Грей ни дойде на гости. Дължа им благодарност за добрите думи и съвети. Както винаги, жена ми, Дебора Хейлигман, прочете всички чернови, отделяйки време от собствените си проекти. Тя ми помогна да издържа и довърша книгата с цената на част от собственото си дълголетие.